Глава 15. Балуърт не желаеше да разговаря с Жиро на този етап. Широкото му пълно лице беше затворено и мрачно, погледът му беше твърд и неумолим. Беше олицетворение на ченгето, което е пипнало убиеца и няма намерение да му позволи да се измъкне. Той със сигурност нямаше да даде достъп на Жиро до заподозрение въобще, камо ли по време на разпит. Можеха да присъстват само адвокатите на Малърт. И това е добре, каза Жиро безгрижно, дори весело. Мисис Квиштович ще работи заедно с мистър Листър по делото. Балуърт го изгледа подозрително. Майче, вече сте цял отбор, а, Жиро? Дяволски си прав, човече. А мисис Квиштович на всичкото отгоре има всички необходими квалификационни документи. Обзалагам се, че е така. Той хвърли поглед на Марла. В тази премяна, с коса, прибрана в опашка на тила и без грим, тя изглеждаше на 16 години. Тя не прилича на достатъчно голяма, за да си поръча питие в бара, да не говорим да представя за подозрян в убийство. За подозрян е правилната дума, детектив, каза Марла с сладък гласец. Аз наистина имам диплома и документи, ако желаете да ги видите. Балуърд въздъхна, с което се обяви за победен. Не, предполагам, че не бихте лъгали за такова нещо. Марла закопча светло-синята си кашмирена жилетка чак до врата си и подръпна роклята си надолу, преди да го последва в стаята за разпит. Надяваше се, че мъжките слипове не се очертават прекалено ясно под тънкия плат на роклята. Стив Малърд вече седеше на стол до масата, върху която имаше мръсен пепелник и чаша с вода. Не пушеше. От лявата му страна беше Бен Листър, дребен мъж с кръгла плешивина на темето. Дълбоките му сини очи бяха увеличени от стъклата на очилата. Марла го познаваше, защото се бяха срещали няколко пъти в съда. Тя се представи, като в същото време даде ясно да се разбере каква е нейната роля във всичко това и какво е положението й, след което седна отдясно на Стив. Хвърли му поглед с крайчеца на окото си. Изглеждаше не до там зле. Спокоен, макар и да имаше уморен вид. Но брадата му беше набола, а, макар и странно, но небръснатият мъж винаги изглеждаше виновен. Остави на масата жълтата си карта, даваща й право да упражнява закона, и поизправи гръб, готова да чуе онова, което щеше да последва. Жиро не беше много изненаден, когато тримата излязоха само след половин час, последвани от детектив Балуърт и неговия помощник Пауърс, които имаха доста разочарован вид. Е, как мина? Пиеше диетична кола от кутийка. Добре, отговори с горчивина в гласа Балуърт. Направо чудесно. Клиентът ви е на свобода за сега, но няма да е задълго. Вече му го казах. Великолепно. Значи той знае много точно какво е положението му. Благодаря ви, детективе. Вече беше сложил ръка на лакътя на Стив, за да го изведе от това място. Стив вървеше така, сякаш краката му бяха натежали от улово. Предай поздрави от мен на съпругата и децата си, Балуърт. Трябва някой път отново да се съберем на барбекю. Да. Балуърт въздъхна. Скоро, надявам се. Гледа след заподозрения, докато той излезе от отделението. Скоро ще изясня тази каша и ще пратя това копеле в затвора, бяха последните му думи. Седяха в кафе бара на Дани, който се намираше точно на изхода на магистралата северно от Лагуна. Бен Листър си беше поръчал бургер и пържени картофи, Жиро, две яйца с наденички и пържени картофи, а Марла – кифличка с сусам. Стив жадно поглъщаше чаша кафе, вече третата до този момент. Нищо чудно, че е напрегнат, помни ли си Марла? Наистина трябва да хапнете нещо, каза тя, макар всъщност да не се чувстваше особено предразположена към него. Не беше се справил много добре с разпита. Беше държал устата си здраво стисната, докато не получи разрешението на Листър да говори, а когато това стана, отговорите му бяха оскъдни, в повечето случаи само дай не. Ето, отчупете си малко от кифличката. Тя побутна чиниката към него и за секунда погледите им се срещнаха. Очите му са кафяви и красиви, помисли си тя. Но уплашени. Благодаря. Благодаря ви. Той си отчупи половината кифличка и, изведнъж почувствал глада си, я изгълта. Жиро извика сервитьорката. Още една препечена кифличка, още две яйца на очи, този път за приятеля ми. Моля ви, скъпа. Сервитьорката, на средна възраст и вече предвкусваща края на дългия работен ден, го изгледа многозначително. Марлай се усмихна. Не му обръщайте внимание, той е южняк.
към всички се обръща със скъпа, каза тя. Не и към мъжете, надявам се, изстреля в отговор сервитьорката и се отдалечи. Трябва да вземаш уроци по завързване на приятелства, Жиро. Не е зле да се научиш и как се оказва влияние върху хората. Марла въздъхна. Никога не се знае кога тези умения ще ти бъдат от полза. И, между другото, в правото онова, което правиш, се нарича сексуален тормоз. Така ли? Той повдигна дяволито едната си вежда. А през цялото това време аз съм си мислил, че това е джентълменско изразено възхищение от външния вид на жената. Листър се засмя. Дори Стив си позволи една полуусмивка. Окей, значи, положението е следното. Листър говореше в паузите, когато не отхапваше от бургера си и не дъвчеше. Няма тяло, но има петна от кръв в колата. На задната седалка. Започват да правят тестове за кръвната група, за да видят дали кръвта има нещо общо с тази на Стив. Няма. Искам да кажа, че не може да има. Никога не съм се качвал в колата, каза Стив. Никога. Въпросът беше зададен от Жиро. Ами, добре, два пъти, когато отивахме да разглеждаме къщи. Шофираше Лори, защото тя знаеше пътя. Та нали такава е работата на агентите по недвижими имоти. Но онази нощ не съм се качвал в колата. Нощта, в която тя изчезна, каза сериозно Листър. Стив нещастно оброни глава, точно в мига, в който сервитьорката донесе кифличката и двете яйца. Окей, без тялото не могат да проверят дали кръвта на Лори е същата като онази, намерена в Лексуса, каза Листър. И така, ако кръвта не е твоя, Стив, то те също така не могат да докажат, че е на Лори. Междувременно, докато ние тук си говорим, полицейски хеликоптери кръжат над каньона, хрътки обикалят района, полицаите също работят. Трябва да сме готови за факта, че, рано или късно, ще открият тялото й. Стив втренчи поглед в кифличката и яйцата. Приличаше на болен. Марла си взе половината от кифличката му. Нещо като размяна, обясни тя и гладно я захапа, като в същото време гледаше Стив и слушаше Листър. Вече са снели отпечатъци на Стив от Лексуса, но, както току-що каза Стив, има логично обяснение за това. Намерили са също така други, все още неидентифицирани, отпечатъци, вероятно на други от клиентите на Лори. Полицаите работят над тях в този момент. Докато ние тук разговаряме, прошепна присмехулно Марла и хвърли крадешком поглед към Жиро. Той и отвърна. Действаш подмолно, отвърна и също шепнешком той и измести поглед. Тя се усмихна и се зачуди дали той си спомня, че под синята рокличка тя е обута в неговите слипове. Но не. Жиро май беше изцяло отдаден на работата. Провериха сметките на Стив, огледаха старателно всяко местенце, където той е ходил с нея, ресторанти, барове на хотели и други подобни. Стив вече призна, че по това време е бил с нея на тези места. Той никога не е пазил в тайна това. И колко пъти е било това? Запита Марла. Листър погледна въпросително Стив. 6, може би 7. Това е всичко. Той изгълта до последна капка кафето, без да ги поглежда. Окей. Листър преглътна и последната хапка с помощта на пепси-колата си. Така че, няма начин да задържат Стив. Няма в какво да го обвинят. Всички трябва да чакаме да бъде намерено тялото на Лори Мартин. И тогава ще се развони, каза тихо Жиро. И тогава ще поемем делото оттам, приятелю мой. Листър му се усмихна. Стив, предлагам да си отидеш у дома при съпругата си. Успокой се. Имай ми доверие, аз ще работя по случая. А ти си почини, виж се с децата си и други подобни неща. Окей. Стив кимна, но изражението на лицето му беше застинало като вкаменено. Като че ли, помисли си Марла, той нищо не усеща. Ето домашния ми номер, както и този в колата ми, добави Листър. Чувствай се свободен да ми се обаждаш по всяко време, Стив. По всяко време. Наистина го имам предвид. Окей. Окей, повтори Стив като човек, изпаднал в транс. Той остави недокоснатите половин кифла и две яйца на масата, а ал остави щедър бакшиш. Чао, скъпи, извика присмехулно сервитьорката следал, докато той излизаше от заведението. Той още се усмихваше, когато се настаниха в колата и по шосе 405 поеха към Лос-Анджелис. Марла не беше особено щастлива от факта, че и се наложи да пътува на онова, което със смях наричаше задна седалка на корвета.
Обаче Стив беше едър мъж и, освен това, тя не желаеше особено да седи през цялото време до човек, заподозрян в убийство. «Ще те закараме до вас за нула време, Стив», каза весело Ал. Само дето Стив въобще не беше сигурен, че иска да се прибере от дома. Глава 16. От убийството на Джон Бенет Рамзи насам не беше имало такъв отзвук. Името на Стив Малърт стана синоним на убиец. Беше направено проучване колко хора го смятат за виновен. 56% смятаха, че е виновен, а 23%, че е невинен. Останалите не можеха да преценят. Ривера, Лари Кинг, Мат Люър. Вероятната вина на Стив за изчезването и убийството на Лори Мартин беше разисквана по телевизията, разчепквана всекидневно в жълтата преса, по радиото, човек можеше да прочете за това във всяко списание. За това се говореше в Англия, в Франция, в Австралия. И крайният резултат беше винаги същият. Кой знае къде е Лори Мартин? На този въпрос нямаше отговор, но посланието, което той съдържаше, беше ясно на всички. Мина още една седмица, а тялото на Лори Мартин още не беше намерено. Вики Малърт прекрати всекидневните си посещения в гимнастическия салон, защото не можеше да понася чуждите погледи, коментарите, произнесени шепнешком, въпросите. Навсякъде, където отидеше, тя се чувстваше така, като че ли хората непрекъснато я гледаха и говореха за нея. Престана да пазарува в местния магазин и се наложи да шофира на дълги разстояния, за да си купува зеленчуци и други хранителни продукти в магазини, където беше анонимен клиент. Но дори тогава я следяха папараци. Те я следваха дори когато караше децата на училище. После видя снимка на дъщерите си в един жълт вестник. Под снимката пишеше «Децата на убиеца». Отиде си направо вкъщи и влезе с гръм и трясък в кухнята, остави кафявите книжни торби с хранителните продукти на плота до мивката и стича на горния етаж, за да се оплаче на съпруга си. Той лежеше на леглото, както обикновено тези дни. На тяхното огромно легло, произведено в Калифорния, с завивките, изработени по технологията Пачуърк от нечия баба, която живееше в Апалачите, и които бяха купили по време на една от ваканциите си. Леглото, където бяха заченали децата си, същите деца, които сега бяха отхвърлени от обществото. Мразеше го. Не издържам повече. Гласът ти беше висок, истеричен. Стив уморено надигна глава. Гледа я дълго време. Знам. И легна отново по гръб. Затвори очи. Започвам да полудявам. Видя ли какво пишат за децата ми? Тя го замери с вестника. Той падна на гърдите му. Прочети го. Изкрещя. Прочети го, подяволите. Наричат ги децата на убиеца. Сълзите я задавиха и тя седна, хлипайки, в края на леглото. Не мога повече, просто не мога. Не мога да продължавам така. Без да знам. За тях е още по-трудно в училище. О, разбира се, на всички деца е казано да се държат нормално, но просто не е същото. Те са презрени от всички. Аз също. Какво стана, Стив? Какво стана с живота ни? Стив се изправи и застана до нея. Протегна ръка да я докосне, после я отдръпна. Когато и да погалеше Вики напоследък, тя винаги се напрягаше още повече, като че ли той щеше да я нарани. Аз съм под обсада в собствения си дом, продължи да плаче тя, преследват ме фотографи, когато отивам да пазарувам, мъже на мотоциклети и с камери в ръце преследват децата. Но Стив не беше пропуснал край ушите си фразата, не мога да продължавам така. Без да знам. Разбра, че всичко е свършено. Трябваше да направи нещо. Ще е по-добре и много по-просто, ако те напусна, каза той тихо. Ще си тръгна, когато се стъмни. Тя го погледна. В очите й още блестяха сълзи, но не изрази дори слаб протест. Къде ще отидеш? В Ерохед, предполагам. Вики не каза нищо, защото усещаше, че повече не може да понася присъствието му в къщата. Той наистина трябваше да си тръгне. Ще изпратя момичетата при сестра си, каза тя вече малко по-спокойно. Тук животът им е направо невъзможен и не е честно спрямо тях да ги карам да понасят всичко това. Но това означава, че ще бъдеш съвсем сама тук. Той инстинктивно протегна ръка към нея, постави ръка на рамото и почувства как тя се стяга. Направи крачка назад с рамене, отпуснат и уморено надолу. Не знам какво друго бих могъл да направя, Вики. И какво друго бих могъл да кажа? Тя дори не го погледна. Мислеше си за техния равин,
който беше силен и устойчив като скала, и помагаше, както и с каквото можеше. И за баща си, който обичаше Стив като свой роден син. Господ не признава вината на човека до тогава, докато не се докаже, че той е виновен, беше казал баща й, но тя четеше съмнението в очите му. Точно това съмнение я беше убило. Когато се гледаше в огледалото, тя виждаше в собствените си очи същото съмнение и се мразеше заради това. «Ще ти помогна с багажа», беше всичко, което каза. Глава 17. Трябва да се запиташ защо тази жена, млада, привлекателна, умна, е била толкова самотна. Беше следващата сутрин, неделя сутринта. Ал седеше на дивана, натъпкан с дреп и тапициран с тъмно-сиво кадифе, в дома на Марла краката му, все в същите износени ботуши, бяха подпрени на нейната извънредно скъпа масичка за кафе, изработена изцяло от стъкло. И бяха оставили прашни следи по нейната повърхност, безупречна до този момент. Беше облечен все така в дънки и тениска, днес черна за разнообразие, макар че беше толкова избеляла от носене и пране, че изглеждаше сива. Той упорито претърсваше каналите на телевизора, за да намери поне един футболен матч, докато Марла, в бял хавлиен халат, под който не носеше нищо, лежеше с глава в скута му и преглеждаше Лос-Анджелийския Таймс. От време на време тя повдигаше глава, за да отпие поредната глътка студено кафе. Неделя беше любимият им ден от седмицата. Бяха си обещали никога да не помрачават настроението си в този ден с разговори за работа. Може би е имало нещо, което е искала да скрие от целия свят. Логичният ум на Марла лесно се справяше с разговора, докато в същото време тя четеше хороскопа си. Сидни Омар казва, че трябва да се пази от хора, които носят фалшиви маски. Какво ли означава това? Лицемери, може би? Какво пише в моя хороскоп? Ал протегна ръка към нейната чаша кафе, като в същото време я целуна по рошавата все още коса. За Скорпиона пише само хубави неща, каза тя. Пази си гърба. Истинската любов може би не е толкова истинска, колкото изглежда. Този човек лъже. Той изгълта до последно кафето и остави празната чашка на масичката. Облечи си дрехите, скъпа. Ще излизаме. Марла простена, когато отново хвърли поглед към дъжда. Навън валеше толкова силно, че се стичаше на потоци по прозорците, които, предполагаше се, трябваше да откриват гледка към Тихия океан, а не към потопа. Апартаментът ти беше толкова скъп и елегантен, колкото беше и самата Марла. Беше голям, 3400 квадратни фута, с изглед към океана и се намираше на 11-тия етаж на бляскава сграда от бял мрамор. Подовете на всички стаи бяха от светъл варовик, кухнята беше изцяло изградена от черен гранит и стомана, баните, три на брой, бяха от жълт мрамор и стъкло. От огромните прозорци се виждаше крайбрежната магистрала, край която се намираше блокът, а отвъд нея, плажът и вълните, на чието гребени през ловенето дни се забелязваха сърфисти. Беше почти толкова оскъдно обзаведен, колкото и жилището на Ал, с тази разлика, че Марла наричаше този стил удобна минималност. Диваните бяха прекалено натъпкани, ориенталските килими бяха в пастелни цветове, в хола имаше масичка, която буквално се люлееше на тънките си крачета, а върху нея, една единствена кристална ваза, висока 3 фута. Във вазата имаше букет от върбови клонки. В спалнята имаше китайско легло, което беше ценна антика, шкаф от японски лак в червено и златно, които беше толкова голям, че приличаше на малка стая. Според Ал домът на Марла беше точно като нея, място, което има много аспекти, много настроения. Онова, което не разбираше, беше как е могла тя да си позволи всичко това. Ал не беше човек, който си блъска на празно главата над нещо. Когато искаше да узнае нещо, питаше направо. Татко, разбира се, беше му отговорила тя. Купи го като добра инвестиция преди 2 години, когато блокът беше само още планове и скици. Понякога е полезно, човек да се занимава с недвижима собственост. Което и сега върна мислите на Ал към изчезналата Лори Мартин. Но навън вали, каза Марла. Освен това мислех, че това е нашият ден. Денят, в който няма да се обличаме за никого, няма да се виждаме с никого и няма да говорим за работа. Скъпа, ти си или не си мой партньор? Ще ми помагаш ли или не в работата? Имам случай на убийство, а убийцът е още на свобода някъде наоколо. Как можеш да прекараш неделята мързеливо излегната на дивана, да четеш вестник и да гледаш телевизия, като знаеш, че Вики Малърт и семейството й преминават през пъкъла?
Марла рязко се изправи до седнало положение, когато си спомни, че в момента е помощник на известен частен детектив. Ти си студено кръвно копиле. Дори ченгетата имат свободни дни. А и вече работих 4 дни без прекъсване на другата си работа. Освен това трябва да подготвя един тест за утре. Според плана трябваше да изненада студентите по право с теста, за да види колко са научили през последните 2 седмици. Получените по-ниски оценки трябваше да стреснат дори най-мързеливите от тях. Защото тя беше сигурна, че някои от студентите всъщност спят по време на лекции. Не, наистина трябва да си зададеш този въпрос, Марла. Имаме Лори Мартин, самотна жена, която живее в прекрасно жилище, което си е купила преди 2 години. Кара Лексус 400, който е закупила от местен дилър. Плаща редовно вноските си, кредитните и карти са валидни, както и сметките, които има разкрити в 2 големи магазина. Няма заеми към нито една банка. Знаем, че е доста общителна. Но няма истински приятели. По-скоро познати. Познанства, които завързва във връзка с работата си. Посещава редовно местната баптистка църква. Доколкото знаем, няма други членове от нейното семейство. Никога не се е омъжвала. Лори е била, във всеки един аспект, самотница. Да. И това е нещо, което наистина ме озадачава. Лори имаше доста ефектна външност. Как така никога не е имала приятел? Никога не е ходила на партита? Как така не е прекарала дори една единствена вечер вън от дома си, пък било той с момичетата от офиса? Печелиш, Марла също се замисли, смръщила силно вежди. И мен ме озадачава. Мислиш ли, че е искала да скрие нещо? Ал и се усмихна. Точно това си мисля, скъпа. Сега всичко, което трябва да направя, е да открия какво е то. Ние трябва да открием, поправи го тя. Той повдигна озадачено едната си вежда. Не помниш ли? Аз съм твоят помощник. Той отново и се усмихна. Как бих могъл да забравя? Жилището на Лори Мартин беше близо до плажа в Лагуна, приятно малко градче, отчасти артистично, отчасти туристическо. В него имаше много художествени галерии, магазини, в които се продаваха различни джунджурики, скъпи бутици. Добрите хотели, както и плажовете, привличаха туристи, както и сърфисти. По съседните хълмове бяха разпръснати множество къщи и пансиони, където се предлагаха стаи под наем. Едва сега, за първи път, Жиро получи достъп до дома на Лори Мартин. За това бяха нужни усилията и на Листър, и на Марла като адвокати на Стив. Балуър трудно даде съгласието си. Благодаря ти, че ме изкара навън в този дъждовен неделен следобед, прозина се детективът, който се срещна с тях пред дома на Лори. Наслаждавах се на така редките спокойни следобеди в моя район, докато ти не ми се обади. Апартаментът беше по-скоро светъл и компактен, отколкото просторен. Около 1600 квадратни фута, прецени Марла, която беше истинска дъщеря на човек, преуспял благодарение на недвижимата собственост. Предостатъчно за един човек. Освен ако не е като теб, казал. Защото, в такъв случай, ще му е необходимо 2 пъти повече пространство. Той се загледа в декора, издържан в пастелни цветове, бяло, розово, тюркоазено. Искала е да му придаде тропически вид. Мисля, че е родена в Тексас. На мен ми се струва, че е от Флорида. Марла гледаше снимката в рамка, поставена на лавицата над камината. Беше на куче, черно, неопределена порода, с червена панделка на врата. Хубаво е, прошепна тя, защото лесно се разнежваше. Чудя се какво ли е станало с него. Ал разгледа кухнята и банята. Нямаше кошница за куче, нито купички, нито пък други неща, необходими за гледането на куче в къщи. Кой се е погрижил за кучето? Запита той детектив Балуърд. Няма куче. Никога не е имало. В тази сграда не се допускат кучета. Детективът излезе на остъклената тераса, за да изпуши една цигара, а Ал погледна замислено Марла. Стив каза, че когато показал на Лори снимка на децата си, тя му показала снимка на Клайд. Говорила за кучето, като че ли то наистина живеело тук с нея. Както Стив живеел с децата си. Разбираш ли за какво говоря? И забелязваш ли, че тук няма снимка на нито един човек? Може би тя просто е обичала много малкото си кученце. Марла взе снимката на кучето от лавицата и я извади от рамката, за да потърси някаква информация на гърба й. Обаче там нямаше нищо. Ал преглеждаше рафтовете, запълнени с книги.
втренчи поглед в най-долния рафт, а после погледна през рамо детектива, който продължаваше да стои на терасата. Марла, отиди да си поприказваш мило с детектива, каза и шепнешком той. Отвличай му вниманието. О, но как? Той я изгледа смразяващо. Що за частен детектив си ти? Питаш мен как една жена може да задържи вниманието на мъжа върху разговора, който водят? О, окей. Марла тръгна към терасата. Искате ли да изпушим заедно още по една, детективе? Чуя Алда казва с възможно най-милия си глас. Тя дори не пушеше. Разбра, че ще трябва по-късно да си плати за това. Протегна ръка към най-долния рафт и извади един том, подвързан с кожа. Както си беше и помислил, беше албум с снимки. Прелисти набързо страниците му. Повечето снимки бяха на къщи, които Лори сигурно беше продала. На друга част от тях бяха заснети курорти и местности, където човек би могъл да прекара отпуската си. После стигна до страница, запълнена изцяло с снимки на малко черно кученце. На една то беше застанало върху капака на кола. Ал не можа да разчете номера, защото беше много размазан, но му се стори, че не е калифорнийски. Бързо плъзна снимката в джоба си и остави албума на рафта. Чу как Марла се закашля на терасата и извика да се прибере. Радвам се, че така и не се изкуших да пропуша, измърмори тя. Устата ми има дъх на кофа за буклук. И то само за един ден работа. В днешно време всички детективи, които познавам, пушат. Той въздъхна скупнеш. Нямаш представа какъв прекрасен вкус има този буклук понякога. Сега те бяха в спалнята. Прекалено по-момичешки, направо превзето, беше коментарът на Марла, която само с един поглед обгърна дебелия бял килим, огромното легло, издържано в стил уеди кой си, по което имаше разпръснати множество възглавнички с кадрички, кръглите масички, покрити с покривчици в тюркуазени цветове и с кадрички, столовете, тапицирани с розово кадифе, както и колекцията от кукли, нощните лампи, чието абажури бяха обсипани с маниста. Значи ето каква е същността на нашата жена. Надникни в гардероба, хайде, скъпа. Провери всичките й дрехи. Мисля, че ще можеш да ми бъдеш полезна. Гардеробът беше толкова голям, че човек спокойно можеше да влезе и да се преоблече в него. Беше натъпкан с дрехи, които се сториха на Марла подходящи единствено за работа. Къси рокли и копринени костюмчета с къси поли, отделно поли и сака. Прилични дрехи, но не и скъпи. Точно това, което млада жена с нейното положение би могла да си позволи, каза тя на Ал. Освен, уоу, само погледни това. Тя извади около половин дозина рокли и задържа така, че той да може да ги огледа. Ме, мама би нарекла тези пенюари, каза Ал, като огледа критично басмата с щамповани цветчета, дългите ръкави и малките бели якички. Защо жена като Лори би носила подобни рокли? Освен ако не живее два различни живота. Три. Каза Марла като се гмурна в задната част на гардероба и излезе с цял куп дентелени и копринени дрехи, къси поли, бюстиета, черни шалове, както и светло-синия туалет, с който тя беше видяла Лори в нощта, когато двамата с Стив пиеха шампанско на терасата на хотела Валенсия. Нямаше нужда да поглежда етикети, за да разбере колко струват. Откъде би могла да вземе пари за дрехи като тези? Тя отдели от купа едно сакови с шамода, закупено от бутик на Rodeo Drive. И, докато говорим за това, откъде е взела парите, за да си купи жилище като това? Ало гледа отново апартамента, очевидно обзаведен от скъпо платен дизайнер, скъпите килими, гранатовите и мраморни повърхности. Освен това, тя караше много скъпа кола. Нашата Лори трябва да се е здобила неочаквано с пари преди около 2 години. Наследила ги е, предположи Марла. Умряла е майка и тя е получила семейните бижута. Няма начин. Готов съм да се обзаложа, че в домакинството, в което е отраснала, е нямало бижута въобще. Където и да е било това, добави той, смръщи увежди. Загледа се мрачно в дъжда навън и прокара длани през косата си, продължавайки да си задава въпроси за Лори Мартин. Коя, по дяволите, бе тя? Вече умираше за една цигара. Взе си шепа желирани бонбони от купата, която стоеше върху масичката за кафе. Това са доказателствата, които толкова много искаше да видиш, човече, каза с усмивка полицейският детектив, чух, че си отказал пушенето. Започна ли вече да наддаваш по-малко, ха-ха-ха? Той обработва напълно храната. Не като някои други хора, които познавам.
Марла изгледа много значително коремчето на детектива, който много обичаше бирата. Той се усмихна и извади още една цигара от пакета. Много бавно и не без известно театралничене, я запали. Свършихте ли? Вече съм готов за чаша кафе и поничка. Глава 18. Ал разговаряше с колегите на Лори от офиса в агенцията по недвижими имоти, където тя беше работила. Опитваше се да открие какъв тип човек е била тя. Дали е била общителна? Дали е била кокетка, която най-много от всичко обича да флиртува? Лекомислена? Неуравновесена? Човек, който обича да бъде сам? Дали умишлено се е изолирала от останалите? Надменна? В същото време Марла беше изпратена да посети баптистката църква в Лагуна Бич, която Лори беше посещавала редовно. Преподобният Боун Джонсън отговаряше идеално на прякора си. Беше приличен на скелет млад човек, чийто мършав врат стърчеше от колосената бяла яка. Благите му сини очи гледаха сякаш някъде отдалеч. Като че ли вече е в някакъв друг свят, помисли си Марла, малко ядосана. Тя вече два пъти го беше попитала какво знае за Лори Мартин. И двата пъти той беше започнал да отговаря, а после беше сменил темата на разговора. В момента говореше за чувствата, които храни към своите еноряши, и чувствата, които те изпитват към неговата църква. Да, преподобни, но мен ме интересува мис Мартин. Тя отново го върна на темата, като внимателно сдържаше нетърпението си, макар това да изтруваше огромно усилие. Раздразнителността не би я довела до никъде. На Жирона истина можеше да се разчита. Как бе посмял да възложи на нея тази задача, докато в същото време той най-спокойно разговаря с колегите на Лори? Тя редовно ли посещаваше службите? Лори Мартин. Очите му се разшириха, като да беше изненаден, че въобще се налага да говорят за нея. А, да, бедната жена. Да, тя идваше често. Всяка неделя. Освен когато не беше на работа. Тя беше агент по недвижими имоти, както знаете. Марла вдигна очи към небето. Да, знам. Понякога в неделя се налагаше да се погрижи за някои специални клиенти, макар много да мразеше да пропуска службите. Мога да разбера това. Марла се опита да се усмихне, но погледът на преподобния беше фиксиран някъде по средата между тях двамата. Тя, изглежда, беше приятна, тиха и срамежлива млада жена. Вземаше участие в дейностите, организирани от църквата, в благотворителните вечери, помагаше на старите хора, все неща от този род. Винаги беше готова да подаде ръка, каза той най-накрая. Знам, че това вероятно е поверително, но съм сигурна, че ще разбере необходимостта да ви задам този въпрос. Лори говорила ли вие някога за себе си? Например, откъде е? За семейството си? За проблеми, които е имала с мъжете? Той повдигна рамене и поклати глава. Не, никога. Не мисля, че който и да било от нас я познаваше толкова добре. Освен, може би, Джон Макайвър. Трябва да разговаряте с него за Лори. Пътят, който водеше до къщата на Макайвър, се изкачваше по хълма в покрайнините на малкия градец. Къщата беше изолирана от другите, но много впечатляваща. Вероятно беше строена през 50-те, в грандиозен псевдо-тюдоров стил. Градите бяха черни, част от прозорците бяха цветно стъкло в скъпи рамки, а огромните порти бяха от ковано желязо, с решетки, заострени в горния край. Тя седеше в колата и гледаше едрата немска овчарка, която лаеше иззад тези порти. Чудеше се как би могла да влезе. Като се имат предвид вратите и кучето, този дом беше крепост. После видя стареца, който вървеше бавно по пътечката, покрита с чакъл. Ах, не се наложи да звъня, промърмори тя под носа си и отново погледна кучето, което беше оголило зъби и ръмжеше противно. Млъкни, гестапо, веднага. Съседите отново ще дойдат да се оплакват от теб. Марла, изненадана, втренчи поглед в него. Гестапо? Що за име беше това? Съвсем неподходящо за куче. Дори за немска овчарка. Огледа се наоколо. Доколкото можеше да види, нямаше съседи. Със сигурност нямаше къщи, разположени достатъчно близо, че обитателите им да се оплакват от лая на кучето. Сигурно вече е оглупял от възрастта, помисли си тя и, като добър частен детектив, си отбеляза на ум някои неща докато той приближаваше към нея. Бяла коса, трябва да е над 80, върви с помощта на бастун. Сигурно е икономът или, както там му викат, човекът, който се грижи за състоянието на къщата. Но не, прекалено добре облечен е за такова положение. Вероятно е бащата на Джон Макайвър.
Добър ден! Извика тя и го удостои с най-лъчезарната си усмивка. Казвам се Марла Квиштович. Дошла съм да говоря с мистър Джон Макайвър. Той я погледна през железните решетки на портата, а кучето, застанало до него, все още ръмжеше злобно. Казах да млъкнеш, гестапо, каза той отново с треперещия си глас. Сядай долу. За изненада на Марла кучето изпълни заповедта. Той не си е у дома, каза грубо старецът. Но въпросът е спешен. Става дума за Лори Мартин. Кажете му, че се опитвам да помогна да бъде намерена. Лицето му светна. Ще намерите Лори. Е, защо не казахте веднага? Влезте, влезте. Натисна някакъв звънец и електронните порти се отвориха. Кучето се стрелна към колата. Марла бързо вдигна прозорчето на колата. Не чуваше нищо, освен лая на кучето, но старецът сигурно му беше дал друга команда, защото то неохотно се отдалечи. Трепна, когато чу ногтите му да дращят от страни на Мерцедеса, и много ясно си представи какви поражения е нанесло по боята Жиро ще си плати и за това, побесня тя. И предпазливо стъпи с единия си крак вън от колата. Сега старецът държеше гестапо на каишка, макар да нямаше спор кой от двамата тежи повече и кой е по-силен. Марла се стегна вътрешно и излезе от колата. Рискуваше живота си заради Лори Мартин с всяка крачка, която правеше по чакълестата алея редом с стареца. Кучето вървеше от другата му страна и все още тихо ръмжеше. Наричам го гестапо, защото винаги се държи така, дори когато беше малко кученце. Не пуска никого в близост до къщата. Освен хората, които познава, разбира се. Много обичаше Лори. Тя можеше да идва, когато си пожелае. И винаги му носеше нещо вкусно, нова храна, пусната скоро на пазара, или някой неоглозган кокъл. Каза ми, че специално се отбива на месарския щанд в супермаркета и моли продавача да й запази говежди кокъл. Много обичаше кучетата. Той въздъхна прочувствено. Вече бяха пред предната врата. Тя беше открехната и то не отвори по-широко, като я бутна с бастуна си. Влезте! Влезте! Как ви беше името? Очевидно имаше затруднения с слуха и Марла се наведе близо до ухото му. Марла Квиштович, каза тя високо, но можете да ме наричате Марла. Марла. Хубаво име. Минаха по просторния коридор, облицован с мраморни плочки, и влязоха в стая, която очевидно се използваше за кабинет. По-скоро като имитация на кабинет, помисли си Марла, като се огледа. Рафтове от махагон заемаха стените от пода до тавана и бяха запълнени с книги, облечени в подвързии. На прозорците имаше тежки кадифени завеси, които миришеха на прах и пречеха на слънчевата светлина да влиза в стаята. Малък телевизор беше качен на античен шкаф от ореховото дърво. Имаше още стари износен диван, тапициран с зелена кожа, столове, каквито обикновено има в мъжките клубове, и много, много стари избелял турски килим. И пиано с клавиши от слонова кост, което изглеждаше не на място в тази стая като обсипано с маниста момиче от Лас-Вегас в църква. Над масивната камина, по която бяха издълбани сложни фигури, имитация на якобинската епоха, висеше портрет на надменна русокоса жена във вечерна рокля от сатени диаманти, с една единствена лилия в ръка. Тя наистина е хубава и с положение, помисли си Марла, втренчила поглед в портрета. Дали грешеше, или имаше, макар и слаба, прилика с Лори Мартин? Нещо в очите, може би. Това е съпругата ми, каза старецът и се отпусна тежко на дивана, като че ли краката му неочаквано му бяха изневерили, Имоджън. Умря преди 10 години. Прекрасна жена, отговори учтиво Марла, макар лично тя да мислеше, че жената е студенокръвна кучка. Издаваха я надменното присвиване на горната устна и нетърпението, скрито в очите. Художникът е уловил много точно нейната природа, добави тя с неискрена усмивка. Моля. Старецът сложи длан на ухото си, после май разбра какво е казала. Точно за това толкова много обичах Лори, защото тя изглежда като нея, каза той. Седнете, мис Марла, седнете, седнете. Той махна с немощната си ръка. Разбрах, че тя и синът ви са посещавали една и съща църква. Преподобният Джонсън каза, че са се познавали добре. Боун Джонсън ви е казал, че имам син? Какво ли го е прихванало? Разбира се, че нямам син. Не, аз самият посещавах църквата с мис Мартин. Бях нейн приятел. Боже, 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 помисли си Марла и си пое дълбоко дъх. Значи, това е Джон Макайвър. Изглежда, Лори все пак е имала поне един приятел.
Ужасно е, ужасно е онова, което онзи мъж е направил с нея. Сега гласът му трепереше още повече и похлътналите му бузи се затъркаляха сълзи. Къде е тя? Къде е тя? Той скръсти ръце на гърди и се залюля напред-назад в дълбоко страдание и силна болка. Марла имаше чувството, че не за първи път той скърби толкова дълбоко и искрено за Лори. Очевидно хранеше силни чувства към нея. Съжалявам, мистър Макайвър. Тя седна до него на изтърбушения зелен диван. Разбирам как вероятно се чувствате. Тя трябва да е била много специална дама. Тя беше точно това, дама. В старомодния смисъл на думата. Нежна, мила, загрижена. И прекрасна, направо прекрасна. Уморените му от възрастта очи се спряха на лицето на Марла, което беше близо до неговото. Стъклата на очилата на Макайвър бяха по-силни дори от тези на Бен Листър. Тя беше готова да се обзаложи, че той има катаракт и не вижда ясно дори с тези дебели лещи. Познавахте ли добре Лори? Запита Макайвър. Е, не точно. Не лично. Значи не знаете какво сте пропуснали. Като се изправи с мъка на крака, той отиде бавно до камината и взе една снимка от античната италианска масичка. Това е тя. Марла виждаше различна Лори Мартин от бляскавото русокосо калифорнийско момиче, което беше видяла в бара на Риц. Но беше тя, в това нямаше и капчица съмнение. Лори в един от онези пенюар с дългите ръкави и дългите поли. Стискаше в ръка огромна бяла чанта и беше обута в ниски и грозни обувки. Косата й беше здраво завързана на тила. Тя се усмихваше срамежливо пред камерата. Очевидно този беше образът, който тя представяше в неделя в църквата. Тя наистина е прекрасна, каза Марла почтително. Мога да видя какво искате да кажете, тя притежава. Отчаяно затърси точната дума, онзи красив старомоден външен вид. Точно това харесвах у нея, гласът му пресекна и той наведе глава, защото сълзите му сега бяха неудържими. Обичах я, призна той, хълцайки. Помолих я да се омъжи за мен. И тя каза да. Но няма да се оженим веднага, така каза, трябвало първо да бъда сигурен какво се каня да направя. И не искала хората да говорят за нас, за нея. Ококорените от изненада очи на Марла огледаха набързо стаята за втори път. Старецът има пари, няма съмнение в това. И очевидно Лори също е знаела. Разбирам какво е имала предвид. Макайвър свали очилата си и изтри очите си. Имате прекрасно лице, мис Марла, нежно, като нейното. На никого не съм казал за Лори, дори на преподобния Джонсън. Лори каза, че това ще бъде нашата тайна. Но ми позволи да й купя годежен пръстен. Каза, че това щяло да бъде много мило, нещо специално, което ще ни свързва. Онзи пръстен, който представляваше змийска глава с диамантен око, спомни си внезапно Марла. Значи ето откъде и как Лори се беше здобила с толкова скъп пръстен. Необичайен избор за годежен пръстен, каза тя. Такава си беше Лори, винаги можеше да те изненада. Да, Лори беше необикновена жена. Надявам се, че нямате нищо против да попитам. Лори не се ли тревожеше за разликата във възрастта ви? Искам да кажа, тя беше. Какво? Лори беше прехвърлила 30-те, а аз съм на 84. Но вие не разбирате, Лори беше човек, който много държи на духовното. Разликата във възрастта не означаваше нищо за нея. Каза, че си подхождаме, че мислим еднакво, че сме били заедно и в предишния си живот. И че сега съдбата ни е събрала отново. Макайвър изгледа остра Марла, но тя не беше сигурна, че я вижда без очилата си. Привличането беше, разбира се, и физическо, каза той гордо. Все още съм активен, все още има живот в мен. Е, виаграта сигурно върши чудесна работа, помисли си Марла, но каза спокойно. Но, разбира се, Лори е била жена, която цени по-фините неща в живота. И това можех да й дам. Всичко бих дал за нея, каза той с жар. Но не ме разбирайте погрешно, тя не преследваше парите ми. О, не. Нямаше да ми позволи да ги изхарча по нея. Тогава, какво точно й дадохте, освен пръстена? Тя не искаше да вземе нито пени от мен. Не и за себе си. Никога. Макар че веднъж и помогнах, когато сестра и се нуждаеше от пари, за да плати операцията на детето си. Тя помагаше в благотворителните дела, например, да купим на бездомните деца подаръци за Коледа, в очите му отново бликнаха сълзи. Лори беше добра жена. Много добра. И знам, че ме обичаше. Откъде знаете? Марла изпитваше неудържимо любопитство.
Тя не беше нито светица, нито маслена картина, все пак, а той беше доста стар и изглупял. Тя ми го каза, отговори простичко Макайвър. Каза, че не е обичала нито един мъж, откакто съпругът ѝ умрял преди 10 години. И че аз съм първият. И знаете ли защо? Защото чувстваше, че може да ми има доверие. Беше оплашена от големия грозен свят там навън, който не е за нежна жена като нея, уязвима, сама. Мъжете непрекъснато я преследвали, дори тези от офиса й, така ми каза тя. Марла се облегна немощно назад, победена, не, направо зашеметена, от изненадата. Доколкото беше известно на всички, Лори Мартин нямаше сестра. Нито някога беше имала съпруг. Нито пък, поне доколкото и беше известно на нея, се занимаваше с детска благотворителност. Тя потупа нежно Макайвър по ръката. Стори се, че докосва костите на птичка, кожата беше прозрачна, а под нея пулсираха пурпурно-червени вени. Съжалявам, че ви причиних безпокойство, мистер Макайвър, каза тя, този път напълно искрено. Искам да ви благодаря, че ми се доверихте. Надявам се, че онова, което казахте, ще ни помогне в нашето издирване на Лори Мартин. Друго, което може извънредно много да помогне, е нейната снимка. Разбирам, че тя ви е много скъпа, но не може ли да я взема назаем само за един ден? Ще направя няколко копия, ще дам няколко и на вас. Толкова ще ни помогнете в издирването. Макайвър я погледна, изведнъж изпаднал в паника. Казахте ми, че не сте от полицията, каза той. Ако знаех, че е полицията, нямаше да кажа нищо, защото това нямаше да се хареса на Лори. О! Марла на остри уши. И защо Лори не би одобрила поведението ви, ако говорехте пред полицията, мистер Макайвър? На мен можете да кажете. Тя се усмихна и отново го потупа нежно по ръката. Аз определено не съм от полицията. Той въздъхна с огромно облегчение. Не мислех, че сте. Добре, вземете я. Не, Лори не обичаше полицаите, не им вярваше. Каза, че са я тормозили на два пъти, и то за някакви си дребни неща. Казваше, че ако не са на твоя страна, забрави за тях. Марла кимна. Разбирам. И отново ви благодаря, мистер Макайвър. Ще ви върна снимката утре, обещавам. Тя се изправи на крака. Кучето направи същото и заръмжа тихо, като показа бялото на очите и зъбите си. Простете ми, че няма да ви придружа, каза Макайвър, но съм доста уморен. Ще натисна бутона, който отваря портата. Гестапо, седни долу. Кучето се отпусна тежко на пода. По гръбнака на Марла запълзяха тръпки, когато мина предпазливо край него, очаквайки всеки момент зъбите му да се забият в прасеца й. Но кучето не помръдна. Мислите й бяха объркани, докато бързаше по чакълестата алея към безопасността, която й предлагаше Мерцедесът, все още паркиран на пътя. Виж само на какви разкрития попаднах. Олицетворение на домакинята била нашата Лори, ха! Тя се усмихна. Чудеше се какъв успех е имал Жиро с колегите на Лори. Сигурна беше, че не е толкова голям, колкото беше нейният. Да, можеше да се обзаложи на това. Уау, колко много имаше да му разказва. Глава 19. Ал седеше на високо столче пред подковообразния бар на Apple Pan на Пико, един блок източно от Уестуд. Мястото не се беше променило, откакто го бяха отворили през 40-те и беше неговото любимо заведение за хранене. Чакаше вече от 10 минути, а опашката все още се виеше и от двете страни на стъклените врати. Зад тезгяха четирима мъже наглеждаха гриловете, поставяха готовите вече кюфтета и кебабчета върху картонени чинии и кренвиршите в бургерите и приготвяха цели купове припечени филийки и салата, украсена с варени яйца. Тук сервираха големи парчета от възможно най-добрия ябълков пай в цял Лос-Анджелис. Поне според мнението на Ал. И, ако се съдеше по опашката, според преценката на още мнозина други. Как си, Ал? Както обикновено? Идваше тук от 15 години, а мъжът зад тезгяха работеше тук дори още по-дълго. Трябва ли да питаш? Никога не се знае кога можеш да промениш решението си и да хапнеш бургер, например. Той плъзна бутилка пепси кола по тезгяха към него и, за по-малко от минута, предал се озоваха една картонена чиния, пълна с салата, гарнирана с рибатон, втора картонена чиния с кебабчета и трета с кетчуп. Тък му беше отхапал първата хапка, когато усети раздвижване зад гърба си. Нещо като вихрушка, помисли си той и се обърна да погледне Марла си проправяше с лакти път към тезгяха. Беше облечена, ако можеше да се каже така, в дрехи, подходящи за работа.
Къс бял клин от ликра, късо бяло спортно горнище, което едва ли закриваше повече, отколкото един сутиен, маратонки и малка шапчица. Извинете ме, извинете, извинете. Марла вече беше стигнала до челото на опашката и зае празния стол до него. Аз съм с него, обясни тя на клиентите, които беше прередила. Марла, как можа да направиш това? Изсъскал. Бедният човек чака от 10 минути. Има опашка, ако не си забелязала. Знаех си, че ще те намеря тук. И, да, забелязах, че има опашка. Обаче е много важно. Тя му се усмихна. Заради теб ще ни изхвърлят от тук. Изхвърляли са ме и от по-хубави места, както се казва. Какво ще желаете, леди? Сервитьорът започваше да губи търпение, а тя продължаваше най-спокойно да държи менюто. Човек трябваше да се задържи в заведението не повече от 15 минути, броени от сядането на стола до излизането през вратата, за да могат да се нахранят всички. Но тази жена май беше различна. Ме, да видим. Марла започна да чете менюто. Хамбургер, чизбургер, салата с рибатон, салата с варени яйца, кебапчета, кюфтета, пай. Наклони глава на една страна и се усмихна. Онова, което наистина искам, е пушена сьомга и препечена кифличка с сусам, намазана с сирене крема. Ял и сервитьорът втренчиха погледи в нея. Леди, ще намерите заведението Джуниърс Дели за дъгъла. Ние имаме бургери и скара. Е, какво ще поръчате? Салата с яйца и никаква скара, моля, каза тя едва чуто. Можеше да проявиш малко повече възпитание и да се изчервиш, казал и потопи кебапчето си в кетчупа. В днешно време жените не се изчервяват. Отдавна сме престанали да го правим. И какво правите вместо това? Извиняваме се, каза тя с дяволите усмивка. Обърна се към човека, който продължаваше да чака зад нея. Много съжалявам. Тя му се усмихна от мило по-мило и той отговори с усмивка. Наистина съжалявам, каза тя и на сервитьора, който току-що поставяше картонена чиния, върху която имаше сандвич с яйца и салата, гарнирана с варени яйца. О, господи, но това е достатъчно за четирима. Ще имам нужда от торба, за да занеса част от храната на кучето си. Ал вдигна очи към тавана и тя бързо добави, съжалявам. Окей, вече се извини на всички, така че просто изяж проклетия сандвич и да се махаме от тук. Но аз имам толкова много да ти разказвам. Тя беше тук едва от 5 минути и още дори не беше отхапала от сандвича си. Apple Pan наистина беше претъпкано и се налагаше да се бърза. Трябва най-сетне да проумееш, че това не е риц, Марла, изсъскал в ухото й. На тези хора им плашат на бройка и оборотът е тяхната мандра. Тя взе картонената си чиния и кутийката с кока-кола и слезе от червеното столче. Окей, няма да задържам никого повече. Ще ям в колата. По дяволите, и без друго не исках това. Ал вече беше изял бургера си и беше платил и за двама им. Остави кебапчетата, грабна пепси колата си и започна да си пробива път с лакти към изхода. Идвам в това заведение от 15 години, а ето че сега въобще не съм сигурен дали ще мога да си покажа отново лицето тук. И защо не? Изненадата й беше непресторена. Той въздъхна шумно. Няма значение, Марла. И какво е толкова важно, между другото? Бяха вече в Мерцедеса, но като че ли нямаха бензин. Ал слезе, наля в резервуара 4 литра от тубата, качи се отново, тръшна вратата и отпи дълга и много необходима му глътка от пепси-колата си. Марла си взе от върха на салатата с яйца. Ме, вкусно, каза тя възхитено. Най-добрата в града, каза Ал, толкова гордо, като че ли той беше собственикът на заведението. От отвратителните ти обноски подразбирам, че не си имал голям успех с колегите на Лори. Ал довърши пепси-колата си и взе нейната кутийка. Марла, знаеш ли какво? Наистина можеш да бъдеш много досадна. Кой? Аз. Тя запърха невинно с дългите си мигли и той поклати глава. Мила, не прави това с мен. Това нашето е бизнес, нима си забравила? И аз съм шефът. Да, сър. Тя седна с изправен гръб и скромно прибрани колене, а картонената чиниика се плъзна от коленете и се приземи, с яйцата надолу, върху ботушите на Ал. Марла я загледа подозрително. Можеш да погледнеш на произшествието и откъм добрата му страна. Майонезата ще придаде на ботушите ти приятен блясък, а е по-добре, че не падна върху моя черен килим. Той си пое дълбоко дъх.
В случай, че не си забелязала, Марла, сега говоря вече през стиснати зъби. Той махна чинията с яйчената салата от ботушите си и се опита да изчисти каквото беше останало с малката салфетка, която беше дадена заедно с чинийката. Ето. Марла му подаде пакет хартиени носни кърпички. Уча се, каза тя печално. Вече се извиних 3 пъти за последните 15 минути. Окей, ще го направя отново. Много съжалявам, ал. Тя се наведе към него, хвана лицето му с недотам чистите си длани и го целуна силно по устните. Устните им останаха долепени и Ал почувства как сърцето му прескочи 2 удара. Като тинейджер на първата му среща, помисли си той щастливо и я целуна още няколко пъти. И така, между другото, какво е толкова важно? Каза той, когато тя най-после го пусна. Сиво-зелените й очи бяха потъмнели, а устните й бяха леко подути и влажни. Господи, тя беше толкова красива и секси. Ал трябваше да положи доста усилия, за да запази контрол над себе си. Открих приятеля на Лори. И? Той се облегна на удобната черна кожена седалка и се престори на безразличен, като загледа уж безгрижно през прозореца. Тя го удари силно с юмрук по ръката. Ох, виж ти, колко силна си била. Можеш да нараниш дори мъж като мен. Той се присмиваше и тя го знаеше. Добре, шефе, ето го отчета. Лори Мартин се срещала с мистер Макайлър в местната баптистка църква. Винаги била облечена в някоя от онези рокли, които майка ти би нарекла пенюари. Той е с напълно побеляла коса, с очила с дебели стъкла и с бастун. На 84 години е и доста богат, а тя е, или била, не знам, на 30 май е играела някаква игра. Спомняш ли си пръстена с змията? Той и дал парите, а тя си го избрала. Тихото подсвирване на Ал изразяваше силната му изненада. Защо тогава тя не го носеше на онзи пръст, на който се полага годежният пръстен? Не е искала никой друг да знае, не още. Това трябвало да бъде тяхната тайна. Искала той да бъде сигурен, че знае какво прави. Освен това, не искала хората да говорят за нея. Искала да си остане просто обикновена бедна женица, сама и уязвима в големия страшен свят. Ал отново подсвирна. Добре ли се справих? Запита тя, лъчезарно усмихната. Направо страхотно, скъпа. И не само това. Според мистер Макайвър Лори била достойна за светица. Добра жена, истинска жена в старомодния смисъл на думите, така каза той. Напомняла му на неговата покойна съпруга, Имоджън. Видях портрета на Имоджън и според мен тя е била надменна интересчийка. Твърда като камък, така бих я описала. Какво ще кажеш за него? Макайвър. Тя се замисли за миг. И той не е от нежните мъже. Не го харесах. Но той определено беше уязвимият в случая, стар, сам и малко изглупял. Едва може да вижда, а и не чува добре. Но и той, и Гестапо, много са обичали Лори. Гестапо. Немска овчарка, която беше готова да ме разкъса, ако направя дори една погрешна стъпка. Тя обаче очевидно е обожавала Лори. Разбира се, Лори много умно носела всеки път на кучето сочен говежди кокъл, който да дъвче вместо нейния крак. Лори успяла да изстиска от Макайвър няколко долара, няколко хиляди долара, искам да кажа, за така наречената си сестра, чието дете имало нужда от операция. И още няколко за детска благотворителност по Коледа. Изненади, изненади. Ал се облегна назад с затворени очи. Марла го гледаше втренчено, готова за финалния удар. Също така, тя казала на Макайвър, че той бил първият мъж, в когото се е влюбила след смъртта на съпруга си, който умрял преди 10 години. Ал отвори рязко очи, а тя се усмихна самодоволно. Най-сетне те изненадах, Жиро. Съпруг, ха, и сестра с дете. Животът става все по-интересен, скъпа. А това е самата Лори Мартин. Триумфално, тя извади с замах снимката на Лори в един от нейните пенюари. Вторият живот на Лори, казал, докато я гледаше с нескрит интерес. Мисля, че аз успях да доловя интересен аспект от нейния живот номер 3. И той й подаде кафя в плик. Марла го отвори и се втренчи в снимката на малкото черно кученце Клайд, седнало на капака на някаква кола. Накарах ги да я увеличат, казал. Забелязваш ли нещо интересно? Тя поклати глава. Кученцето наистина е хубаво. Особено с тази червена панделка. Прекрасният Клайд е седнал на капака на Бойкригъл от 1980.
Като наблюдателен частен детектив, ти може би ще забележиш, че номерът е на щата Флорида и че вече се вижда достатъчно добре. Флорида. Марла си спомни жилището на Лори с неговия розово-тюркоазен декор, напомнящ Флорида. И така, познай откъде ще започнем разследването, скъпа. Винаги съм искала да видя Южния бряг, каза тя. Глава 20. Ал гледаше втренчено панорамата, която се разкриваше от прозореца на офиса му. Минаваха стройни калифорнийски момичета по къси панталонки с дълги, развяващи се свободно, руси коси, с дълги стройни крака, стъпващи бодро и ритмично, с слушалки, покриващи ушите им, за да могат да чуват модерните ритми дори когато разговарят. Докато ние разговаряме, спомни си той любимата фраза на Бен Листър и как Марла му се беше подиграла заради нея. Наистина не беше почтено от нейна страна, но поне беше успяла да разсмее и самия Бен Листър. Мъж с брада, седнал върху червен Дукати 916, най-бързия мотоциклет на света, чакаше смяната на светофара, докато възрастна жена в развяваща се бяла рокля, украсена с розови панделки и огромна шапка, покрита с изкуствени розови рози, тътреше бавно крака по пешеходната пътека. Двойка изключително скъпо облечени русокоси жени, дали всички жени от Беверли Хилс са русокоси, зачуди се Ал, натоварени с пакети, на които имаше етикети от най-скъпите бутици в квартала, влязоха в чакащата ги лимузина, карана от униформен шофьор. А в кафенето от другата страна на улицата млади хора, облечени разнородно и обути с мокасини, пиеха чай след и разговаряха за живота и за света. Или пък си разменяха клюки за приятелите, които не бяха с тях. Клюките караха света да се върти, особено тук, в Холивуд. Ако не бяха клюките, много хора просто нямаше да имат никакво занимание. А движението по Сънсет все така не секваше. Проститутка се клатеше на високите си червени ботуши, подскачаха деца с обръснати глави и торбести панталони шести размер, прекалено широки и дълги, падащи върху маратонките им, така, както панталоните на Чарли Чаплин покриват обувките му във филмите. Минаваха и работници, които държаха в ръце книжни пакети с храна, служители, които се връщаха в офисите си след обяда, тинейджери, тръгнали към живота в Tower Records и обикновени хорица, които неуморно крачеха, кой може да каже на къде. Ал се извърна от прозореца и отново хвърли поглед на информацията за колата с номер от Флорида, която току-що беше получил. Колата беше имала няколко собственици в Флорида, чието имена нищо не му говореха, и един собственик в Тексас, чието име също му беше непознато. Собственикът от Тексас определено беше вън от играта. Колата, от която Ал се интересуваше, имаше номер, даден в Флорида. Той се усмихна, като си спомни, че Марла ще го придружи до там. Панама Сити не беше точно Майами и Южният бряг. Телефонът звънна и той сграбчи слушалката. Тук е Бен Листър. Току-що ми се обади твоят приятел детектив Балуърд. Ние сме приятели само когато не работим по един и същи случай. Точно сега той не споделя никаква информация с мен. Е, но я споделя с мен. Кръвта, открита в колата, не е на Стив. Ал подсвирна. Доволна усмивка се разля по лицето му, малко синкаво от наболата брада, той нямаше самобръсначка в дома на Марла, където беше завършила вечерта след блестящата и ужасяващо скъпа вечеря в хотел Белеър, където гледаха как лебедите плават в изкуственото езеро и поглъщаха прекрасната храна, всяка хапка, от която вероятно струваше 10 долара, поне според неговите изчисления. Марла беше настояла, че той и дължи тази вечеря заради добре свършената от нея работа по случая с Макайвър. Той се беше предал лесно и доброволно. Понякога се налага да подлезиш любимата си, да я накараш да се почувства добре. Ай, господи, тя наистина изглеждаше великолепно. И наистина се беше забавлявала и наслаждавала на вечерята. А после те се бяха наслаждавали един на друг по дори още по-прекрасен начин, чувствено. И ето че сега той се обличаше. Имаш ли някаква представа, чия е била кръвта? Не. Не могат да проверят дали е на Лори, защото няма тяло. Все още. Листър винаги добавяше все още, защото твърдо вярваше, че тялото ще се появи всяка минута. Те са там, навън, и продължават да търсят, докато ние си разговаряме, добави той и този път. Ал се засмя. Междувременно, ченгетата явно не успяват да открият някакви конкретни доказателства срещу нашия клиент. Всичко си е чиста случайност. Но няма други заподозрени. Вярно. Предполагам,
че ще трябва аз да им намеря няколко. Листър каза. Ти ще се справиш с това, човече. Дръж ме в течение. Разбира се. И ти благодаря за добрите новини, Листър. Оценявам усилията ти. Ал хвърли поглед на черния си часовник марка Олимпик 95, същия онзи часовник, който Марла презираше също толкова силно, колкото и корвета, после набра номера и в колата. Тя отговори веднага и макар да говореше доста високо, той долови шума от уличното движение. Ало! Здравей, скъпа! Веднага разбра, че говори от разстояние, по микрофона. Движението е ужасно. Извика тя. Ще трябва ти да говориш. Трябва много да внимавам. Вдигни прозорците, Марла. Вдигни и слушалката. Какво? Той ядосано прокара длан през гъстата си тъмна коса. Скъпа, казах ти да вдигнеш прозорците. Така ще можеш да ме чуваш. Искам да кажа, нали правят мерцедесите устойчиви на външния шум? Във всеки случай са по-добри от старите корвети. Май беше вдигнала стъклата и държеше слушалката до устата си, защото сега се чуваше по-високо и по-ясно. Какво има, скъпи? Кръвта в Лексуса не е настив. Ура! Това означава ли, че вече се е отървал? Не съвсем. Вероятно кръвта е на Лори, но не могат да бъдат направени никакви тестове. Защото нямат от нейната кръв, за да сравнят двете проби. Марла, понякога си толкова умна, че просто не мога да повярвам. Слушай, копеле е такова, аз все още само се подготвям за частен детектив, помниш ли? А ти си в бизнеса от 15 години. Дай ми малко време, а? Окей, нали такава е сделката? Виж сега, заминавам спешно за Флорида. Той изтръпна, когато чу скърцането на спирачките. Ти, какво? Ще хвана полета в 1:30 през Атланта. А какво става с Майами? Колата не идва от Майами, бейби, тя е от Панама Сити. Ме, не ми звучи чак толкова примамливо, каза тя, изпълнена с съмнения. Той се усмихна. Разбира се, ако искаш да дойдеш. Не, мисля, че ще те оставя ти да се погрижиш за това, шефе. Сигурна съм, че ще се справиш и без мен. Скъпа, ще направя всичко възможно. Гласът ти стана по-тих и заприлича на мъркане. Обаче ще ми липсваш до вечера, Жиро. Ще лежа в моето голямо, самотно легло и ще мисля за теб. Ще си спомням предишната нощ. Пази спомена, скъпа. Ще се върна в леглото ти възможно най-скоро. Обещаваш ли? Е, не си падам много по обещанията, но пък обичам да се обзалагам. Изгледите са 10:1. Приемам, каза тя и се засмя. И се пази, Жиро. Не се забърквай в нищо и не се излагай на опасности. Той каза, че ще се опита, после остави слушалката, вдигна чантата си от пода, заключи стъклените врати на офиса си, на които пишеше «Частен детектив». Обещавам поверителност и дискретност също като в някой филм от 40-те. После прекоси сънсет и се присъедини към младите хора, които пиеха чай в кафенето от среща. Само че той си поръча двойно еспресо. Човек все пак трябва да се справи с умората, породена от липсата на цигари. Панама Сити е малко крайморско градче с изглед, типичен за Флорида. Слънцето прежуряше от безоблачното ярко синьо небе и изгаряше плътта на Ал през тънката тениска, докато накрая той се почувства като кебаб, който скоро ще е готов за сервиране. Градът определено не беше по вкуса му, камо ли пък да се хареса на Марла. Беше прекарал нощта в унил и мрачен мотел, за който би искал само да беше чел и никога да не беше го виждал. Караше кола под найем и без която би могъл да живее добре. Колата имаше подозрителен и доста противен нюанс на електриково синьо, кормилото беше хлабаво, а спирачките се задействаха трудно. Сърцето му жадуваше любимия червен корвет. Мрежите, поставени на прозорците на мотела, имаха дупки, през които комарите минаваха свободно. Вратите пък не се затваряха и се люлееха от силния вятър, като през цялата нощ хлопаха, а неоновите букви бляскаха в зелено и червено и му пречеха да заспи. Хъмфри Богарт никога не е бил толкова зле. Но хората на Панама Сити бяха приятни и мили и не му беше необходимо много време, за да се здобие с желаната информация. Бой Кригъл с този номер беше принадлежал на морски пехотинец от Пенсакола. Казваше се Джеймс Х. Виктор. Единственият проблем беше, че Джимми Виктор беше мъртъв. Загинал трагично при пожар в къщата си преди около 10 години. По онова време за пожара писали във всички вестници.
Местният вестник Пенсакола се пазеше в архива и в него имаше две статии по въпроса, които Жиро прочете като внимателно изтръскваше праха от страниците. Очевидно пълната газова бутилка беше експлодирала и довела до пълен и унищожителен пожар. Съпругата на Джими, Бони, с моминска фамилия Хойт, от Гейнсвил, Флорида, по това време разхождала кучето. Върнала се тичешком, но къщата вече се рушала. Във вестника пишеше колко смела била, как се опитала да измъкне мъжа си от пожара и получила няколко дълбоки изгаряния. За нещастие обаче не успяла. Тялото на Джими било намерено наполовина вътре, наполовина вън от вратата. Погребан беше в Пенсакола. Ал намери гробището и видя, че само обикновен надгробен камък с името и двете дати, на раждането и на смъртта му, бележеха мястото. Нямаше цветя, нито трева, нито дървета, които да хвърлят сянка. Само безмилостното слънце на Флорида щеше завинаги да изгаря Джими. От опит, Жиро знаеше, че мястото, където може да се намери всякаква информация, особено в морски град, е най-близкият бар. Този беше тъмен и някак потаен. Половин дозина билярдни маси заемаха задната част на голямото помещение. Ниско над тях висяха лампи с абажури, а край тях се разхождаха мъже с щеки в ръка, чакащи реда си. Дългият, тук-там надраскан, дървен бар блестеше, наскоро боядисан с полиакрилен лак, който обаче не можеше да прикрие петната, направени преди десетки години. В това заведение определено не предлагаха фъстъци и кифлички. Човек можеше да се смята за истински късметлия, ако успееше да получи салфетка. Ал седна на едно столче и поръча бира на жената здравенячка, която стоеше зад бара. Косата й беше с цвета, който някога беше известен като ягодово русо, нещо смесено между русо и червено. Беше късо подстригана на темето, за да изглежда по-обемна, а надолу падаше на кадрици с дължина до раменете й. Студените й сини очи бяха очертани с черен молив, а червилото, с което устните й бяха щедро намазани, беше блестящо розово. Изглеждаше като тинейджерка от 60-те, която по някакъв странен начин беше достигнала средна възраст, без да промени ни най-малко стила си. Ал се подпря на единия си лакът на бара и се залюля на столчето, като внимателно наблюдаваше каква ще е нейната реакция. Беше късен следобед. Не най-натовареното време. Той се надяваше, че няма да му се наложи да виси прекалено дълго тук, да пие бира и, вероятно, да пропилява живота си. Имаше и няколко други посетители в бара. Той се обърна отново към жената зад бара. Отдавна ли работиш тук, скъпа? Тя го удостои с лъчезарна усмивка. Очевидно пет пари не даваше за така наречения сексуален тормоз. Ал предположи, че се свиква с закачките при работа като нейната. Разбира се, мистър. Около 10 години вече. Веднага, щом децата ми пораснаха достатъчно, се измъкнах от онази къща и от брака и се захванах с работата тук. Най-доброто, което някога съм правила. Звучи добре. Той отпи от бирата си. Май не съм ви виждала тук преди. Аз само минавам, както се казва. Надявах се, че може би знаете нещо за един мой приятел. Казва се Джими Виктор. Познавахме се преди доста време, когато той беше дете. Чух, че станал морски пехотинец и че после загинал при пожар. Точно така, спомням си. Беше преди много години обаче. Пишеше го във всички вестници. Говореха за това и по телевизията. Ал отпи голяма глътка от бирата. Той имаше ли много приятели тук? Разбира се. Беше нещо като любимец на всички, нали разбирате какво искам да кажа? Имаше приятна външност и всички момичета тичаха след него. Мислех, че е женен. Тя го удостои с още една усмивка и му намигна. Не са ли всички мъже женени? Мисля, че в това сте права. Ал се засмя заедно с нея. Успя да си наложи да не поглежда към часовника си и да не мисли за следващия полет. Знаете ли къде бих могъл да намеря някой от неговите приятели? Много ми се иска да науча повече за него заради старото приятелство, нали разбирате? Тя смръщи вежди от усилието, което мисленето представляваше за нея, и потупа леко с длан лакираните си кадрици. Е, те не идват тук толкова често. Мисля, че можете да намерите двама от тях в Фишингшак няколко сгради по-нататък. Марти Кнутсен редовно висеше там с Джими, знам. И Франки Алфорд. Благодаря, скъпа. Със сигурност ще опитам да ги намеря. Плати бирата си с 10 долара, като и каза да задържи рестото, и получи още една лъчезарна усмивка.
В Фишинг Шак беше почти същото, само дето нямаше билярдни маси. Това място беше определено само за пиене въпреки фалшивите рибарски мрежи и прашните кошчета за ловене на омари, които висяха по стените, изградени от дървени гради. Цялото място, включително импровизирания бар, изглеждаше така, сякаш беше градено през куп за гроши. Мощната климатична инсталация можеше всеки момент да го вдигне във въздуха, подобно на тайфун. Тук зад бара стоеше мъж, по-възрастен, по-мъдър, явно бивш професионален боксьор. Затова подсказваха счупеният нос и огромните му юмруци, а обръснатата му глава говореше за това, че е човек, който следва модните тенденции. А може би той принадлежеше към някоя група скинхедс, привърженици на расистката теория за превъзходство на бялата раса. Ал отново си поръча бира и го попита дали познава Франки Алфорд или Марти Кнутсен. Кой пита? Ал си спомни техниката на Марла и се опита да се усмихне подкупващо и убедително. Но нищо не постигна. Приятел. И как така ще си им приятел, след като не съм те виждал тук никога досега? Аз съм приятел на техен приятел. На стареца Джими Виктор. Двамата шляпахме тук босоноги преди много, много време. Преди той да загине в пожара. Случайно дойдох в града и си спомних, че той остана да живее тук. Просто ми се прииска да чуя нещо повече за него. Как се е случило? Къде е положен за вечна почивка, за да мога да се отбия до мястото? Такива работи. Мъжът зад бара го гледа дълго и втренчено, с наведена глава като бик, готов да нападне. Ал се радваше, че тезгяхът между тях бе доста широк. След това мъжът вдигна глава и извика. Хей, Франки, ето един човек, който казва, че познавал Джими Виктор наистина добре. Така ли? Франки беше висок, набит и мускулест, около 35 годишен мъж с късо подстригана по войнишки коса и лице, почервеняло от прекалено излагане на слънце и усърдно пиене в бара. Ал му подаде ръката си. Как сте? Радвам се да се запозная с вас. Казвам се Алжиро. Познавах Джими много отдавна, още преди да влезе в флота. Познавах и семейството му. Но по-късно загубих контакт с него. Двамата поехме по различни пътища, както се казва. Само минавам през града, но си спомних, че той загина тук. Искам да се отбие на гроба му, нали разбирате? За да му засвидетелствам, макар и за последен път, уважението си. О, о, разбира се. Разбирам ви. Той стисна ръката на Ал толкова силно, че направо изцеди кръвта от нея, и Ал я отпусна немощно край тялото си. Добро момче беше Джими. Онова, което се случи с него, беше ужасно. Исусе, мога само да си представя ада, през който трябва да е минал. Отидохте ли на погребението? Разбира се. Съпругата му и ние, двамата му приятели, бяхме единствените, които го оплакаха. О, и малкото черно кученце, Клайд, така му викаше тя, беше там. Винаги носеше червена панделка. Бони го вземаше навсякъде със себе си. Ал поръча още две бири. Как изглеждаше съпругата му? Бони. Той свира мене. Тъмна коса, тъмни очи. Доста странна беше, ако искате да знаете истината. Нещо в начина, по който те гледаше. Но имаше хубаво тяло, прекрасни крака. Джими изневеряваше непрекъснато. Не можеше да стои далеч, от която и да е жена. Беше красив мъж. Както и да е, Джими научи, че и Бони си имала някого. Те непрекъснато се караха, той и тя. Никога повече не я видях, след погребението, искам да кажа. Ал поиска да го опътят към гробището. Вече беше видял гроба на Джими, но запита просто за да поддържа представата за стария приятел. Плати още по една бира за мъжа зад бара и Франки Алфорд, пожела им довиждане и тръгна по пътя си. Помисли си той с широка усмивка на лицето, докато караше бясно, или поне толкова бързо, колкото взетата под наем кола можеше, към летището на Пенсакола с надеждата, че ще успее да хване полета в 6 часа до Атланта. Бони и Клайд. Май нямаше много, което да разкаже на Марла. Глава 21. Понякога, мислеше си Марла гневно, да бъдеш частен детектив е направо досадно. Като сега, например. Ал я беше изпратил да претърси всяка една банка за кръв в областта на Сан-Диего, за да види дали Лори Мартин някога е дарявала кръв. Въоръжена с документите, доказващи, че тя е адвокат на Стив Малърт, Марла прекара 2 часа в това занимание. Не биваше да си прави труда. Полицията беше направила това преди нея, и то със същия отрицателен резултат.
Пътуваше толкова бързо по обратния път към Лос-Анджелис, че гумите изпускаха искри. И проклинаше на ум, задето беше направена на глупачка. Понякога се чудеше дали Жиро наистина знае какво прави. Телефонът в колата изписука и тя сграбчи слушалката. Здравей, скъпа, как се справи? Ал говореше прекалено весело, което означаваше, че или е гузен, или крие нещо. Благодарение на теб, имах един ужасен ден, висях по болниците и наблюдавах как хората даряват кръв. Как можа да ме помолиш да свърша това, Ал? Знаеш, че не мога да понасям дори вида на кръвта. И сигурно не си могла да обядваш, а, скъпа? Няма значение, ще те изведа на вечеря до вечера. Е, много ти благодаря. И после. Къде? Запита тя, внезапно решила да прояви интерес. Тайфун да се срещнем там около 7:30. По-добре ела на време, каза тя, този път изведнъж станала подозрителна. Той се засмя. Разбира се, че ще дойда на време. Ако и ти дойдеш на време. Той все още се смееше, когато тя затвори. Тайфун беше интересно малко заведение, построено на втория етаж на стар хангар за самолети. Прозорците му гледаха към пистите на летище Санта Моника. Забавлението, което се предлагаше, беше пристигането и заминаването на малките частни самолети Чесна, както и на по-големите частни реактивни самолети, с които пътуваха рок-звездите и бизнесмените, а понякога и актьори от киното. Друго забавление, което заведението предлагаше, беше величествената гледка на залязващото слънце над Тихия океан с прекрасните златни и червени отблясъци. Мартинитата бяха добри, храната също, включително тайландските специалитети и карито, ориенталските сосове, пържената сладководна риба, пикантните сингапурска ювка и напълно американските сочни ребърца. Плюс много интересната част от менюто, озаглавена насекоми, въпреки че Жиро още не беше видял нито един човек, който да си поръча скакалци. Марла нарочно закъсня. Но той знаеше, че ще постъпи така, и затова седна до бара и си поръча ледено студена бира Асахи, любимата му марка след Самюел Адамс, а и доста по-различна на вкус, малко по-суха. Всички глави се извърнаха, както обикновено, когато Марла влезе в ресторанта. Русата и коса беше прибрана на тила в стил танцорка на фламенко. Нежни кичури се спускаха от двете страни на овалното й лице. Тя носеше очила с рамки от костен оркова черупка, този път обаче, слънчеви. Марла винаги се оплакваше, че ъгълът, под който пада слънчевата светлина в тайфун, и създава дискомфорт, докато накрая започна да носи слънчеви очила в заведението и така разреши проблема. Беше облечена в дълга черна пола и мека бяла ленена блуза и лъскави черни обувки с ниски токове, марка Тот. Тази вечер, помисли си Ал, тя прилича на много висока балерина. Както винаги, тя обгърна врата му с ръце и го целуна звучно. Много ми липсваше, прошепна в ухото му, без да отделя очи от неговите. Ти също ми липсваше, скъпа. Той свали ръцете и от врата си, ясно долавяйки усмивките на останалите мъже, насядали около бара. Когато седнаха до една от масите в близост до прозорците, той поръча водка Мартини за нея и още една бира Асахи за себе си. Тя се загледа през прозореца към елегантния малък реактивен самолет Игъл, който се движеше по пистата. Кога ще спечелим достатъчно пари, че да можем да си позволим един такъв, вместо да разчитаме на полетите през Атланта? Предполагам, че когато ти станеш толкова добра, колкото съм аз в работата. Тя въздъхна, този път искрено. Намразих днешния ден. Не стигнах до никъде. Мисля, че може би мога да ти кажа защо е станало така. Тя отвори широко очи от изненада. Искаш да кажеш, че си ме пратил да гоня вятъра? Знаел си, че нищо няма да открия? Аз висях по коридорите на болниците през целия ден. Още мириша на дезинфектанти, дори след като взех душ. Марла, нека ти кажа какво се случи. Тя отпиваше от мартинито си, докато Ал и разказваше за Джими и Бони Виктор. И за малкото кученце Клайд. Бони и Клайд, каза тя, изненадана. Сама го каза, скъпа. Лошото момиче и лошото момче на 30-те. Мислиш, че Бони е Лори Мартин? Той кимна. Точно това мисля. Но защо е сменила името си? Искам да кажа, нали не е убила съпруга си? Каза ли са, че се е опитала да го спаси, да го измъкне от горящия кораб? Не знам защо е сменила името си, но съм готов да се обзаложа, че го е направила, защото има какво да крие.
Но документите, социалната осигуровка, шофьорската книжка, кредитните карти. Всички са на името на Лори Мартин. За нещастие, скъпа, в наше време не е много трудно да се уреди това. Трябва само да отидеш до центъра на града, да покараш малко по Алварадо Стрит и ще ти предложат всичко, което искаш. От фалшиви зелени карти до фалшиви шофьорски книжки и фалшиви социални осигуровки. Всичко това струва само пари, и то не чак толкова много. Ал! Тя смръщи вежди, когато се замисли за това. А какво ще стане, ако така и не намерят тялото? Стив Малърт ще опере пешкира. Но аз имам чувството, че жена като Лори, или пък Бони, ако предпочиташ, е голям дявол по природа и винаги прикрива следите си, дори ако няма опасност. За нея това е просто втора природа. Защо утре не провериш отново всичките банки за кръв? Марла. Виждали жена на име Бони Виктор не е дарявала кръв. Не е много сигурно, че ще открием нещо, но си струва да проверим. Но защо тя да рискува да дава кръв? Искам да кажа, защо въобще да си прави труда? Ал свира мене. Може би, като е видяла съпруга си да загива така, е осъзнала необходимостта от преливане на кръв в спешни ситуации. Може би е осъзнала, че и тя самата може да се окаже в такава ситуация някой ден. Защо въобще хората даряват кръв? По същата причина, съгласи се Марла. Похапнаха от печените ребърца и пържените калмари, взеха си и от сладководната риба, направо погълнаха вкусния зелен боб, приготвен с пикантен сос, а в същото време Ал разказваше на Марла за мотела до Панама Сити и за двата бара, които беше посетил. Нямаше да ти хареса, скъпа, заключи той. Познаваш ме толкова добре. Подигра го неусетно тя, стана и тръгна към дамската тоалетна. Докато я чакаше, Ал гледаше как самолетите се плъзгат плавно по пистите. Помисли си, че може би Марла беше ударила право в целта. Кога най-после той щеше да започне да печели достатъчно, че да си позволи едно от тези неща? Глава 22. Листър се обади точно преди 6 часа сутринта. Марла просте насънено, покри ушите си с длани и обви дългите си стройни крака около Ал, за да му попречи да се помръдне. Остави го да си звъни, едва чуто каза тя. Много е рано още. Скъпа, никой няма да се измъкне от топлото си легло, за да ми се обади по това време, ако няма нещо важно да ми каже. Той се освободи от прегръдките и вдигна слушалката. Жиро, намерили са тялото. Той позна гласа на Бен Листър. Къде? Подушили са го кучета, специално обучени да надушват трупове. Близо до дъното на каньон, доста далеч от мястото, където първоначално търсиха. Теренът е труден и трябва малко време, за да се изкачи човек до там. А този път валяло и дъжд. Кой знае в какво състояние е трупът. Тръгвам. Ще проверя дали Балуърт ще ходи нататък и ще се върна за теб. Жиро вече се обличаше, докато произнасяше последните думи. Марла скочи от леглото и го сграбчи изотзад. Чакай, чакай, какво се е случило? Намерили са тялото в някакъв каньон. Трябва веднага да отида там. Идвам с теб. Тя облече набързо бельото си, върху него, черната пола, с която беше предната вечер, и намъкна през глава сивия си спортен блузон. Чу как дъждът барабани по покрива и простена. Отдалечен каньон в изливащия се дъжд. Чудесно! За нула време бяха отново на летището в Санта Моника, само че този път се качиха в чартерния 4-местен Чесна, който Ал беше уредил от телефона в колата си. И погледнаха надолу към тайфун, когато се издигнаха в небето на път към Сан Диего и Лагуна. Както беше казал Ал, нямаха време за губене. Дъждът се изливаше на потоци и спасителната станция беше само едно неясно петно. А те приличаха на гмуркачи с тези шлемове на главите и ботуши на краката. Бяха минали няколко седмици от изчезването на Лори и тялото беше вече доста разложено, което беше в добавка на другите им трудности. На момчетата ще им трябва много време, за да съберат частите, промърмори Балуърт, докато крачеше по ръба на каньона като главнокомандващ, направляващ маневри. Марла, в черна мушама и рибарски ботуши, си пое дълбоко дъх и се опита да не мисли за онова, което той току-що беше казал. Кучетата бяха изпълнили задачата си и сега бяха на топло и сухо в задната част на полицейския фургон и на нея и се прииска да се присъедини към тях. Изкачват се. Извика Балуърт и мъжът,
който до тогава седеше в фургона, излезе и също отиде до ръба на каньона, готов да вземе останките за аутопсия, а момчетата от отдела приготвиха фотоапаратите и камерите си. Лори Мартин щеше да стане звезда във вечерните новини. Въпреки че трупът беше в торба, миризмата на разлагаща се човешка плът изпълни въздуха, когато спасителният отряд най-после се показа на дръба на каньона. Стомахът на Марла се сви и тя стисна зъби, като от все сърце пожела да не повръща пред всички. «Никога няма да преживееш този срам», предупреждаваше тя самата себе си, «ще посрамиш себе си и Жиро и то пред Балуърт и тази Пауърс». Пауърс и всичките тези момчета с стомаси и нерви от стомана. И Жиро никога вече няма да ти позволи да работиш с него. Ал стоеше близо до фургона и разговаряше с Балуърт. Закрачи към нея през кълта, като се опитваше да я види ясно през потоците дъжд. Тя повдигна вежди. «Какво има сега?» запита го с треперещ глас. «Поръчах по една чашка кафе», каза той мрачно, хвана я за лакът и я поведе към фургона. Горещото силно кафе върна стомаха на Марла в нормално състояние и тя въздъхна дълбоко от облегчение. «Справи се великолепно, скъпа!» Ал я погали нежно по ръката, това определено не беше приятно. «Не биваше да ти позволявам да идваш с мен!» «Какво?» «И да пропусна разходката с самолета?» Тя опита да наподоби усмивка. «Нашето момиче ли беше, Жиро?» «Тялото е прекалено разложено, за да се каже със сигурност на кого е. По-късно днес ще направят аутопсия. Ще проверят зъбите, ДНК-то и ще го сравнят с кръвта, открита в колата». Междувременно. Той извади мобифона си от джоба на дънките, извади също така и списъка с номерата на кръвните банки, даден му от Марла, и набра първия. Тя отпи от кафето, което изгори гърлото й, и се заслуша в разговора на Ад. Най-после той натисна бутона край. Погледът му срещна нейния. «Успяхме от първия път», каза той тихо. «Бони Виктор е дарила кръв преди 2 месеца. Значи можем веднага да проверим кръвта», каза тя нетърпеливо. «Не толкова бързо, скъпа. Онази партида плазма се намира на петролен танкер, който пътува към Хавай». Очите й се отвориха дори още по-широко, ако това беше възможно. «Защо тогава някой не се опита да върне обратно проклетата кръв?» «Можеш да се опиташ да отгатнеш», каза Ал, който вече викаше Балуърт. «Дори докато ние тук си разговаряме, скъпа». Прекараха нощта в хотел Риц в Лагуна Нигел, същото място, където бяха видели Лори Мартин и Стив Малърт за първи път. Само че сега, помисли си Марла смутено и с известно неспокойство, Лори представляваше куп разлагаща се плът. А Стив Малърт се криеше от съпругата си, от семейството си и от полицията. Дъждът продължаваше да се излива на потоци. По стъклата на прозорците блъскаше и ранната тропическа буря, която напоследък беше поставена на второ място от урагана Дора, но все още беснееше в бая южния калифорнийски бряг. Изобилие от бяла пяна покриваше прииждащите вълни. Нощта определено беше от онези, в които е добре да си край уютния огън в камината дома с вкусна храна и бутилка първокачествено червено вино. Фриц предлагаха всичко това, а и нещо повече дори. Настанен и удобно в апартамент, загърнати в хотелските бели хавлиени халати, Марла и Ал пиеха мондави каберне пред огъня и се гощаваха с пържола, печена на барбекю, и картофено пюре, гарнирано с магданоз. Чакаха телефонът да звънне. Всъщност, само Ал се гощаваше с пържола. За нещастие, умът на Марла все още беше заед с Лори Бони в торбата за трупове. Тя си вземаше по-малко от картофеното пюре и се питаше дали от сега нататък няма да бъде вегетарианка. Междувременно, в Сан-Диего, Балуърт крачеше неспокойно напред-назад по излъскания до блясък сив коридор пред кабинета на следователя, пиеше лошо кафе от пластмасова чашка и чакаше резултатите от аутопсията, която правеха зад затворените врати. Поканиха го да присъства, но той не притежаваше куража и нервите на лекарите патолози. Трупът беше едно нещо, а останките – съвсем друго. Но май не беше така за Пау. Пауърс. Тя беше вътре, изпълняваше дълга си и дори се наслаждаваше на всяка минута, защото това я доближаваше до арестуването на Стив Малърт. Убийствата бяха страстта на Пауърс и тя така и не успя да преодолее вълнението, което представляваше залавянето на убийца. Тя чувстваше,
че е родена за това, и гледаше, очарована, омагьосана, докато изваждаха съдържанието на стомаха, теглеха и преценяваха, докато отделяха разлагащата се плът от костите, които бяха оглеждани и номерирани, докато разглеждаха челюстта и фотографираха зъбите и протезите. И все пак тя не беше подготвена за крайния резултат. Беше 2 часа сутринта, когато най-после Балуърд се обади. Марла беше заспала на дивана с глава, положена в скутенал. Размърда се неспокойно при звъна на телефона. Бяха станали преди 6 часа предния ден и дори Жиро започваше да задрямва. Жиро, отговори той тихо, за да не я събуди. Окей, подготви се за онова, което ще чуеш, каза мрачно Балуърд. Тялото не е на Лори Мартин. И как така сме сигурни в това, без да сме сравнили кръвта и ДНК-то? Защото, приятелю мой, този труп е на мъж. На мъж от бялата раса, на възраст около 40 години. Ал подсвирна, разочарован, а Марла изведнъж се разсъни напълно. Като куче домашен любимец, което отговаря на подсвирването на господаря си, помисли си тя, будна на секундата. Какво става? Запита, когато Ал остави слушалката. Ал и каза. Тя го гледаше с недоумение, с празен поглед. И какво ще стане сега? Предполагам, че ще трябва просто да следим развитието на нещата. Междувременно, те ще проверят ДНК-то на мъртвеца, косата му, кръвната му група, семенната течност, кожата, отпечатъците, за да се опитат да идентифицират трупа. Ще проверят в регистрите, където са записани имената на всички, обявени за изчезнали. Той смръщи нетърпеливо вежди. Това ще отнеме време. И, междувременно, ние не сме напреднали ни най-малко. Кръвта на Лори Бони е все още на онзи танкер, който пътува за Хавай, напомни тя с надеждата да помогне. Ал беше временно забравил за това и сега се усмихна, повдигна едната си вежда по онзи начин, който тя обожаваше, и не отделяше поглед от нейния. Права си, Марла Квиштович, помощник частен детектив, съгласи се той и я целуна. Разполагаме също и с факта, че Бони Виктор е заминала веднага след погребението на съпруга си. А следващото място, където е забелязан бойкът, е Фалкон Сити, Тексас. Където ще отидеш, нали, каза тя примирено. Трябваше да се досетя. Глава 23. Дълбоката тишина на нощта обгърна малката къща на Вики Малърд. Тя напрегна слух, заслуша се. Дори обичайният и обикновено дразнещ шум от движението по магистралата би бил добре дошъл. Но тази вечер той беше само далечен шепот. Предградието долината на Сан-Фернандо спеше. Спяха всички, освен нея. Тя включи телевизора. Не защото предаваха нещо специално, което искаше да гледа. Напоследък дори не можеше да се концентрира върху предаванията, защото умът ѝ беше непрекъснато с нейните проблеми, които съвсем не бяха малки. Но работещият телевизор и осигуряваше шум, фон в къщи. Не можеше да понася тишината. Не можеше да понесе още една самотна нощ. Взе още един душ, третият за тази вечер, облече си чиста тениска, фланелени боксерки и се наметна с хавлияния халат с розовите сърчица на него, който Стифи беше купил за последния ден на Свети Валентин. Като се сети за съпруга си, стегна възела малко по-здраво, отколкото беше необходимо. Откакто беше получила съдебното решение за ограничение на достъпа до къщата й, папараците бяха принудени да стоят на разстояние. Сега поне съседите бяха спрели да се оплакват. Момичетата бяха все още при сестра й. Справяха се добре, беше им весело с братовчедите им и ходеха на училище. Но бяха вече сърцераздирателно различни деца, сломени и тихи, без никаква веселост в лицата и гласчетата. Веднага след часовете се връщаха вкъщи, не смееха никъде да излязат. Вики ги виждаше всеки ден, разбира се, но, господи, колко много и липсваха. Липсваше и да ги гледа вечер, завити в леглата в стаите им в другия край на коридора, липсваха и техните къвги, липсваха и думите на Тейлър. Какво въобще има за ядене в тази къща? Липсваха и оплакванията на Мели от играчките, които имаше, липсваше и всичко, свързано с тях. Новият адвокат на Стив, Бен Листър, беше упорит и издръжлив. Такъв беше и Жиро. Но лично тя предпочиташе да си има работа с мисис Марла Квиштович. Все още нямаше голямо доверие на Жиро. Не знаеше много за мъжете като него. Марла беше тази, която държеше връзка с нея и я информираше за всичко, включително какви са мненията и настроенията в отделението на полицията. Тя и каза,
че Листър няма да позволява повече на Стив да говори с ченгетата. Ако разполагаха с някакви конкретни доказателства срещу Стив, беше и казала Марла, до сега да бяха го арестували. И Вики предполагаше, че още няма такива. Искаше и се да може да бъде толкова уверена, колкото беше Марла. Господи, колко самотна беше! Слезе на долния етаж, включи осветлението над кухненския плот и огледа красивата си кухня. Бяха купили къщата именно заради кухнята, към която имаше и трапезария. Вики се беше влюбила в голямата камина и в плъзгащите се врати, които гледаха към басейна и барбекюто край него, в бледо-жълтите дървени кабинки за преобличане и тъмносините мраморни плочки. Беше си помислила, че мястото напомня за Средиземно море, за вечно синьо небе и слънчева светлина, за вечно щастие. Което, помисли си тя тъжно сега, можеше само да й напомня за някогашното щастие. Отвори хладилника. Затвори го отново. Отвори вратичките на няколко шкафа, почисти няколко лавици. А през цялото време умът и работеше, тревожеше се за Стив. Дали го беше направил? Или не? Господи, не можеше да понася тази неизвестност, не можеше да приеме мълчанието на Стив. Той не й се обади повече, но тя знаеше, че още Ферохет, защото така и беше казала Марла. Не можеше да понася празната къща, празния си вече живот. Трябваше да говори с някого. С когото и да е. Грабна слушалката и набра номера на Марла. О, моля те, нека си е вкъщи, господи, моля те, моля те. Молеше се тя, а телефонът звънеше и звънеше безкрайно, както и се струваше. Жиро, какво правиш толкова докъсно в Фалкон Сити? Отговори най-после Марла. Марла, Вики Малърте. Изненадана, Марла погледна часовника си. Беше късно, 12:15. Тя тъкмо се готвеше да загаси осветлението в жилището си. Какво има, Вики? Марла, не издържам повече, не мога да понасям самотата, неизвестността. Марла долови познатите истерични нотки в гласа на Вики. Гласът извучеше така всеки път, когато разговаряха. Имам нужда да говоря, Марла. Знам, че е късно, но мислиш ли, че можеш да наминеш към дома? Има неща, които просто трябва да ти кажа, за Стив. Сложи кафето, Вики. Идвам. Значи ето какъв е животът на частния детектив, помисли си Марла и бързо навлече чифт дънки, черен памучен пуловер, маратонки. Среднощни срещи, тайни, обсъждани до зазоряване. Вики сигурно има да й казва нещо ново. На излизане, тя взе бутилка вино от кухнята. Можеше да се окаже по-добра идея от кафето. Да отпусне малко напрегнатата Вики. Изведнъж огладняла, Вики си направи сандвич с пушена сьомга и сирене крема и сложи кафето на котлона. Телевизорът беше пуснат и тя започна да превключва каналите, за да намери някъде новини. Новините бяха единственото, което гледаше напоследък. На остри слух. Това вратата ли беше? Можеше ли Марла вече да е тук? Изключи говора на телевизора, обърна се и се заслуша. Ето го отново. Марла. Извика тя. Тишината беше различна сега, толкова напрегната, че се усещаше като нещо осезаемо във въздуха. Сърцето й биеше тежко, а устата й изведнъж пресъхна. Изпаднала в паника, тя протегна ръка към телефона. Съскането дойде иззад гърба, прилично на съскането на дива котка, после силни ръце стиснаха гърлото й. Искаше да вика, да крещи, да вика силно, отчаяно. Ръка в ръкавица запуши устата й. По гърба й полазиха тръпки, тя се бореше за въздух, струваше й се, че мозъкът й ще се пръсне. Вече се задушаваше, езикът увисна от зиналата й уста, усещаше вкуса на собствената си кръв. Това не може да се случва с мен, не може. Тези ръце изцеждат живота от тялото ми. Губя битката. О, Господи, помогни ми. Изведнъж в съзнанието й изпъкна образът на Тейлър, а и на Мели също, толкова ясни, като че ли те бяха тук. Трябваше да се бори, трябваше отново да види момичетата си. С подновени сили, тя започна диво да рита, заби лакти в стомаха му, почувства как хватката отпуска гърлото й. Отново ритна назад. И чу съскане, като че ли изпускаха въздух от балон. Пое си въздух и се завъртя към нападателя си. И, о, Господи, сега той имаше нож. В очите, които се виждаха през прорезите на маската, светеше ярост, лудост, погледът им изгаряше. Той съскаше от усилието да си поема дъх. Ръцете му отново се вдигнаха. И отново. И отново. Сякаш някъде отдалеч, тя чу собственото си скимтене.
Това беше последното, което достигна до съзнанието й. Марла паркира колата в късата алея пред къщата на семейство Малърд. Огледа нагоре и надолу тихата и спокойна улица. Две коли бяха паркирани на шосето и като добър частен детектив, тя отбеляза на ум подробностите – черен експлорър и сине акура. В повечето къщи лампите бяха загасени и тя с усмивка си представи дечицата, легнали в леглата, защото щяха да стават рано за училище. После се замисли за домакините, които шетаха в къщи, и за бавачките, викани понякога на помощ. О, радостите в началото на семейния живот, когато работата няма край. В задната част на къщата на Малърдови светеше лампа. Светлината се процеждаше измежду спуснатите завеси. Тя изкачи входните стъпала и натисна звънеца. Не получи отговор. Звънна отново и се опита да надникне през прозореца. Вики я чакаше, така че, къде ли би могла да бъде? Опита вратата. Беше заключена. Ядосана, тя отвори страничната вратичка и отиде до задната част на къщата. Светлината идваше от към кухнята. Натисна звънеца на задната врата и отново не получи отговор. Смръщи ядосано вежди. Това беше доста странно. Може би Вики беше отишла до банята, може би говореше по телефона. Може би с Стив. Надникна през страничното прозорче, но нищо не видя. За нейна изненада, задната врата беше отворена. Тя надникна в тъмния коридор. Вики. Извика високо. Аз съм Марла. Не можеше да каже поради каква причина вървеше на пръсти, освен че къщата беше толкова странно притихнала, че космите по врата й настръхнаха. Зарадва се, когато стигна до слабо осветената кухня. Вики. Извика отново, този път колебливо, и остави бутилката вино на плота. И тогава видя сандвича на земята, и нещо друго, захвърлена парцалена кукла с разперени ръце. Само че това не беше кукла. Беше Вики, която лежеше в огромна локва червена. Кръв течеше от врата й, от гърдите, от ръцете й. Писъкът дойде някъде дълбоко отвътре. Марла дори не знаеше, че може да издаде такъв звук, че може да изпитва такова чувство, страх, мъка, ужас. Дали наистина чу как някой леко си поема дъх, или беше чист инстинкт онова, което я накара рязко и бързо да се извърне. И да попадне право в ръцете на маскираната фигура, която стоеше зад нея, висок и слаб мъж. Страхът и паниката бяха горещи, не студени, както винаги си ги беше представила. Пълзяха нагоре по гръбнака и на горещи вълни. Тя отново изпищя и той запуши устата и с едната си ръка, като с другата в същото време издърпа главата и назад. Зъбите й се забиха в долната и устна и тя усети вкуса на собствената си кръв. Тогава той отново я удари, главата й се залюля още веднъж. Адреналинът запълзява в вените й, сърцето й лудо заби и тя направо подскочи, полудяла от ярост. Дясната му ръка се вдигна и тя успя да зърне изцапания с кръв нож. Същият нож, с който той беше убил Вики. Яростта я заслепи и тя вече не знаеше какво прави. Знаеше само, че или той, или тя, а тя още не беше готова да умре. Заби яростно коляното си в слабините му, избягна слабия удар, който нанесе, падайки, с ножа, изпищя, този път от гняв, и заби пръсти в очите му. Чу го как стене от болка. И извика от радост, защото знаеше, че Жиро очаква точно това от нея и ще се зарадва, че се е справила. Изскубна се от него и се стрелна по край плота. Той беше по петите й. Тя се качи върху плота и тъкмо щеше да скочи от другата страна, той успя да хване задния край на блузона й. Тя увисна, задушена от собствения си блузон. И тогава почувства ножът да се плъзга по ръката и топла кръв потече надолу. О, господи, тя мразеше кръвта, мразеше дори вида на кръвта, мирисът и на желязо. Повдигна й се. Щеше да припадне. Замаяна, повдигна глава. И погледна право в очите на нападателя си, тъмни въглени, горящи от омраза. Знаеше, че вижда пред себе си злото. Полудяла от болка и страх, тя някак си успя да измъкне блузона през главата си и падна, полугола, на пода от другата страна на кухненския плот. Той беше бърз, подвижен и гъвкав. Преди още тя да успее да се изправи на крака, той я възседна. Тя отново заби пръстите си в очите му и ги завъртя. И отново го чу да скимти от болка. Той грабна бутилката вино от плота. Тя я видя да се спуска над нея като в забавен кадър. После все по-бързо и по-бързо. Глава 24. В Фалкон Сити, близо до Ларедо, Тексас, въздухът беше толкова горещ и сух, че можеше да предизвика жажда дори у мъртвец.
Той трептеше в пладнешката горещина и изглеждаше като сцена от уестърн, когато Жиро, в джип Ренглър този път, те минаваха за най-спортния тип превозни средства в Сан-Антонио, откъдето го беше взел под наем, се движеше бързо по магистралата, която минаваше точно през средата на града и излизаше в другия му край. Градът остана зад него още преди той да е осъзнал, че е бил там. Погледна назад през рамо, видя една единствена самотна палма и синия блясък на вода. А може би беше просто мираж. От традиционния тип миражи, които човек вижда в пустинята. Огледа магистралата. Нищо. Завъртя джипа обратно и, този път по-бавно, се върна към града. От двете страни на главната улица в Falcon City имаше витрини, както е обикновено във всички градове. В единия си край тя започваше с супермаркет и завършваше в другия с аптека. А между тях се намираха Blix Hardware, железарски магазин, Toys & More, където, освен играчки, имаше и други джунджури, китайският ресторант на King Ho, откъдето човек можеше да вземе храна и за вкъщи, а Burger Boy, където предлагаха най-хубавите бургери в града, шивашкото предприятие с магазин към него на Лусил, Corky's Chili Parlor, където предлагаха къри и други лютиви ястия, и въобще все такива неща. Плюс офиса и помещенията на един търговец на автомобили, Marston Autos. Докато минаваше край него, Жиро го огледа добре. Чудеше се дали Бони не е заменила бойка с друга кола точно тук. Но първо трябваше да говори с жената, която сега беше собственичка на колата. Мис Гуинет Арден живееше в малка къща в стил ранчо, изградена от кафяви дъски, над която се издигаше огромен евкалипт. На едно място кората му се беше обелила и се виждаха паяци черни вдовици, които пълзяха бързо нагоре. Жиро се изкачи на разнебитената веранда пред входната врата и натисна звънеца, а в същото време се питаше дали мис Арден знае за паяците. Не познаваше нито една жена, която да обича паяци, а точно черните вдовици не бяха от вида, който би бил прият с радост, в което и да е домакинство. Избърса с длан пота, която се стичаше по тила му. Едва сега разбра защо всички кълбои носят шалчета. Те не бяха само тяхна запазена марка, а явно пречеха на пота да се стича по гърба под ризите им. През прашното стъкло можеше да види само отворена врата, зееща в празна стена на около 4 фута разстояние, а това означаваше, че ентрето е най-малкото, което до сега беше виждал. Старомодна рисунка, издържана в червеникаво кафяви тонове, на Исус звенец от тръни на главата и кървящо сърце, особено ярко червено, висеше на стената, за да поздрави с добре дошли посетителите на мис Арден. Тя със сигурност показваше какво можете да очаквате от стопанката на къщата, помисли си Жиро и отново натисна звънеца. Ало! Той отвори входната врата и пъхна главата си вътре. До ноздрите му достигна миризма на мухъл и тамян, която го накара да кихне. Малко черно котенце притича бързо покрай него и излезе навън. Веднага се върни. Изкомандва дълбок женски глас. Ако това си отново ти, Джаксън Милър, можеш да оставиш зеленчуците на плота в кухнята и да кажеш на майка си, че до вечера ще се видим с нея в залата за бинго. Въпреки че не беше Джаксън Милър, Жиро пристъпи вътре. Вляво на малкото антре беше кухнята. Мивката беше пълна с мръсни чини, всички повърхности бяха затрупани с празни каси и картонени кутии, кутийки от Кока-Кола, консервни кутии и други, а по пода бяха пръснати няколко купички, от които явно се хранеше котето. Имаше още дървена кутия, застлана с вълна, в която котето спеше, но тя отчаяно се нуждаеше от почистване. А линолеумът, който покриваше пода, сигурно не беше подменен от десетилетия, защото цветът му беше станал неопределено кафяв. Вдясно беше всекидневната стая. Мис Арден се беше разположила на много стар диван, тапициран с зелено кадифе, пред телевизора, пуснат високо. Май предаваха поредния епизод от сериала «Дните на нашия живот», защото тя дори не се обърна да види дали Джаксън Милър е оставил зеленчуците в кухнята. Камо ли да провери кой, по дяволите, е застанал в антрето й. Друга, още по-голяма, картина, изобразяваща Исус, висеше над тухлената камина, а половин дозина свещи горяха пред молитвен стол, поставен пред импровизирано светилище на Мадоната. Миризмата на тамяни котки беше зашеметяваща, но Жиро предположи, че човек свиква дори с това след известно време. Виждаше само тила на мис Арден. «Извинете, мадам, мис Арден», каза той високо, за да надвика телевизора. «Искам да говоря с вас за нещо». «Какво?» Погледът ти не се отдели от екрана и той влезе още по-навътре в стаята.
Заобиколи дивана и застана пред нея, за да го види най-после. Извинете ме, мис Арден, дошъл съм заради колата ви. Тя беше невероятно дебела, облечена в синьо-оранжево кимоно. Явно си беше боядисвала косата сама вкъщи, защото цветът ти беше направо гарваново черен. Носеше синя панделка в косата си, пухкави сини пантофи на дебелите си крака, а на непропорционално малкия и нос бяха закрепени бледо-сини пластмасови очила. Устата й, прилична на розова пътка, беше боядисана с оранжево червило, за да допълни външния й вид, макар че, помисли си Жиро, с нейния вкус червилото можеше да е синьо. Изчакайте минутка. Тя махна раздразнено с малката си ръка с пръсти, прилични на банани. Не виждате ли, че съм заета? Ал зачака, като се опитваше да не диша много дълбоко. Миризмата от кофата за буклук, котешкото съндъче и тамяна и прибавящата се към тях горещина можеха да задушат дори най-силния човек. Минаха 5 минути и тръгнаха финалните надписи на филма. Гуинет Арден се поизправи на дивана и го погледна през рамо. Кой сте вие и какво искате? Запита остро тя, а очите й любопитно го изгледаха отгоре додолу иззад стъклата на очилата. Ал не можеше да я обвини, че му говори остро. Все пак той и беше напълно непознат, а стоеше в средата на всекидневната и стая. Хрумна му, че тъй като е в зоната на кълбоите, тя може би има и пушка до дивана. Побърза да обясни. Съжалявам за безпокойството, мадам, но искам да говоря с вас за колата ви, Буик Регал, 1980. Знам какъв е автомобилът ми. Пък и защо въобще питате? Опитваме се да намерим предишния му собственик, мис Арден. Можете ли да ми кажете от кого го купихте? От кого? Нямаше такъв. Купих го от Харман с търговците на коли, преди около 6 или 7 години. Тя вече претърсваше каналите, за да намери следващото си любимо предаване, но Жиро умееше да бъде търпелив. Тя все пак не беше длъжна да отговаря на въпросите му, ако не искаше. Търговците, които се намират на главната улица, мислех, че на табелата пише Марстънс. Малките й очички го фиксираха секунда преди тя пак да обърне глава към телевизора. Не сте от тук, нали? Не, мадам, не съм. Защото, ако бяхте, щяхте да знаете, че Харманс поеха бизнеса преди няколко години. По дяволите, помисли си Жиро. Това проваляше всичко, сега нямаше как да се проверят документите и записките на предишния търговец. А и мис Арден очевидно нямаше какво повече да каже. Вниманието й вече беше приковано от поредния епизод на главна болница. Той й благодари и се сбогува, но се съмняваше, че тя го е чула. Навън той си пое няколко пъти дълбоко дъх и изтръска праха от дрехите си. Чувстваше се така, сякаш миризмата на къщата беше прилепнала за него. Отново забеляза паяците черни вдовици. Този път бяха 4-5 на брой и не помръднаха, докато той минаваше край тях. Кожата му настръхна, той почти осезаемо усещаше как го гледат очичките на отровните насекоми. И сега, какво? С тази мисъл той се качи в джипа и бавно подкара из града. Беше стигнал до задънена улица. Нямаше полет навън от Сан-Антонио чак до утре, а той беше изложен на горещината от 110 градус по Фаренхайт, без да се вижда никакъв бар наоколо. Скоро ще започне да му се привижда бутилка Самюел Адамс с капчици вода, стичащи се по ледено студените и стени. А междувременно май щеше да му се наложи да мине с чаша пепси-кола от машината на гара Шеврон. Изпия и купи още една. От магазинчето си купи пакетче чипс. Обяд в тексаски стил, помисли си мрачно и ги изяде в горещия джип, чудейки се каква да бъде следващата му стъпка. Трябваше да вземе душ и да поспи малко, така мозъкът му може би щеше да се отърси от горещината и отново да заработи нормално. Разбира се, мотелът се казваше Синята птица и, разбира се, той много приличаше на къщата в стил ранчо на мис Арден, само че беше по-голям и миришеше на дезинфектанти и застоял въздух, вместо на котки. На рецепцията имаше електронен зумер, който не спираше да бръмчи, а звукът на телевизора беше нормално висок. Предаваха конни надбягвания. Той с интерес погледа минута две, преди една кафява кобила да излезе напред и да се втурне стремглаво към финала. Добре бяга тази кобила, каза той одобрително. Да, тя е собственост на местно семейство, Харманс. Не е красива, но наистина бяга бързо. Аз самият заложих няколко долара на нея. Може да и се има доверие, че ще победи с три дължини преднина, но не повече все пак. Благодаря за бакшиша.
Жиро плати исканите 35 долара и взе ключа за стая номер 6. Ще запомня името й, в случай, че я видя някога на хиподрума Делмар. Той всъщност не си падаше по залаганията на конни състезания, но обичаше да гледа как конете препускат, изпотени от усилието. За него конните надбягвания бяха красота, а не машина за правене на пари. Макар че това беше хубаво допълнение. Един ден, като забогатее, ще си купи два коня просто заради радостта да ги има. При тази мисъл се усмихна щастливо и отвори вратата към стая номер 6. Май имаше вероятност да притежава два състезателни коня толкова, колкото и да стане собственик на един от онези лъскави малки частни реактивни самолети, за които Марла купнееше с цялата си душа. Но тя беше права. Детектив, който притежава частен самолет, ще бъде нещо не на място в тази стая с износения кафяв килим, станал черен на места, с нощното шкафче, изработено от пластмаса, но имитираща дърво, с разнебитен гардероб, с завивките с штамповани фигури, имитиращи пачулърк и смивка, цялата в петна отгасени в нея цигари. Поне душът, въпреки че решетката му беше ръждясала, осигуряваше колкото искаш студена вода. Стоя под него 10 минути, подсуши се с хавлията, изтъняла от дългогодишна употреба, и се почувства отново човек. Отметна завивките и видя, че, слава богу, чершафите бяха чисти. Легна гол, без да се завива, и се замисли. Харман. Това име изникваше вече два пъти. Преди бил търговец на коли, а сега е собственик на състезателни коне. Трябва да е понатрупал малко пари, за да смени така бизнеса. Отвори чекмеджето на нощното шкафче и извади телефонния указател. Харли, Харолд, Харпър. Нито един Харман. По дяволите. Излегна се отново с ръце под главата и с мръщи вежди. Бойкът беше тук. Бони сигурно също е била тук по някое време. Проклетият отговор беше тук. Някъде. Седна и отново прелисти указателя под буквата Х, за да провери дали не е пропуснал името. Но не. Замисли се за Бони Виктор Лори Мартин. Провери и за двете имена в указателя. Нямаше Бони Виктор, но имаше Л. Мартин. На номер 122 на Линдън Драйв. Беше се вече облякал и излязъл през вратата, преди още вие да сте успели да преброите до 10, и питаше човека зад рецепцията как да стигне до Линдън Драйв. Номер 122 беше традиционна къща, с бели застъпващи се дъски, които обшиваха стените, с отдавна непрекопавана, станала на буци полянка отпред, тревата, на която беше изгоряла от слънцето, с дърво, извисяващо се над покрива и предна веранда с люлеещ се стол на нея. Въобще, от онези къщи, които вървят заедно с допотопните хладилни шкафове в тях. Една жена седеше в люлеещия се стол и вдигна поглед, когато Жиро спря колата пред полянката на къщата й. Беше прехвърлила 50 години, но беше спретнато облечена в памучна рокля на червени и бели точки, късата й сива, приятно чуплива коса беше прибрана за душите й. На врата имаше перлена огърлица, а на ушите – малки перлени обеци. Носеше също и малка златна халка с малък, но първокачествен диамант. Изглеждаше точно такава, каквато беше, приятна и мила дама. Съжалявам за безпокойството, мадам, извика Жиро веднага след като излезе от колата, но може ли да разговарям с вас? Тя въздъхна и поклати глава. Не, млади човече, ако продавате нещо, аз просто не искам да купувам каквото и да било. Не мога да си го позволя. Той се засмя, тя също. Е, мадам, това се казва хубав и искрен отговор, каза той, но всъщност аз искам да разговарям с вас за една изчезнала жена. Нает съм от семейството и да я намеря. Знаем, че е прекарала известно време тук. Имам снимка. Питам се дали вие няма да я познаете. Защо аз? Тя определено не е глупава, помисли си той. Ами, нещата стоят така, мадам. Вашето име беше намерено сред нещата й, останали в апартамента. Проверяваме при всеки, когато тя е познавала. Тя кимна и протегна ръка. Дайте да видя снимката. Той й подаде снимката, която Марла беше взела от Джон Макайвър, и зачака търпеливо на верандата тя да намери очилата си. Ами да, наистина си я спомням. Възкликна тя. Това е Бони Харман. Макар че едва успях да я позная. Виждате ли, по онова време тя беше червенокоса. Но да, спомням си, че тогава също имаше това хубавичко малко кученце. Клайд, мисля, че така се казваше. Винаги му слагаше червена панделка и отдалеч се виждаше колко силно го обожава. Бинго, помисли си Жиро.
като си спомни какво беше постигнал при мис Арден. Как казахте, че се казвала тогава, мисис Мартин? Името й беше Бони Харман. Е, поне по-късно. Когато я срещнах за първи път, тя беше Бони някоя си друга, макар да съм проклета, ако мога да си спомня тогавашната й фамилия. Както и да е, много съжалявам, че е изчезнала, макар че, трябва да призная, не съм изненадана, добави тя замислено. Как се запознахте с Бони, мисис Мартин? О, господи, забравих добрите си маниери. Тя му направи знак да седне. Моля, седнете, мистър. Жиро. Ал Жиро. Благодаря. Той седна на поразнебитения стол срещу нея. Има и студени напитки в хладилния шкаф, ако искате, добави гостоприемно тя. Пепси кола, цитронада, какво искате? Благодаря, мадам, наистина ще изпия едно пепси. Толкова е горещо тук. Тя се засмя. Смехът ѝ беше нежен и подхождаше на деликатната и костна структура. Щом сега ви е горещо, мистър Жиро, как ли ще се чувствате, ако сте тук, когато задухат горещите ветрове? Температурата се вдига с още 20 градуса. Човек може да си приготви закуската върху капака на колата. Сега дори е приятно, температурите са средни. Той се засмя заедно с нея, после повторно я запита как се е запознала с Бони. Влязох да обядвам в заведението до бензиностанцията близо до Ламънт, няколко мили по-нататък по магистралата, която води на запад. Все още си е там, добави тя. И, да ви кажа, там правят най-хубавия пай с праскови в тази държава, както и много хубави пилешки пържоли. Все още редовно си похапвам там. Както и да е, в онзи ден също обядвах там. Посетих туалетната, преди да си тръгна. 10 минути след това бях преполовила пътя до Фалкон Сити, когато си спомних, че забравих дамската си чанта в туалетната. Така че, разбира се, веднага се върнах с надеждата да я намеря. Човек никога не знае, макар че мястото е оживено, а по онова време там наистина имаше много хора. Както и да е, когато влязох, млада жена тък му подаваше чантата ми на сервитьорката. Благодари ви, млада госпожо, казах аз и наистина и бях благодарна. Току-що бях ходила до банката и имах около 70 долара. Кредитната ми карта също беше вътре, както и шофьорската ми книжка. Така трябва да постъпват всички християни, отговори ми тя. И знаете ли какво, мистър Жиро? Тези простички думи стоплиха сърцето ми. В наше време човек не може да види много добри дела. Разговорихме се и тя ме попита дали знам къде може да продаде колата си. Стар Буик, който беше паркирала отпред. Дадох и името на местния търговец на коли, при когото аз самата ходех за услуги, и дори отидох с нея, за да й помогна да получи по-добра цена. После тя ме помоли да я откарам до някой мотел. Следващият ти въпрос беше къде е най-близката баптистка църква. Аз самата принадлежа към епископалната църква, но това не означава, че съм против другите. Първо я откарах до църквата. Тя се представи на пастора, каза, че ще остане известно време в града и помоли да я приеме в паството си. Беше добро момиче, веднага се виждаше. Малко старомодна, добре възпитана, такива вече няма. Червената й коса беше прибрана на тила, по лицето й нямаше грим, дори червило. Не изглеждаше като лоша жена. После я закарах до най-близкия мотел и казах да ми се обади, ако има нужда от помощ. Но се виждаше, че е от независимите жени, които могат да се справят с всичко. Пожелах и късмет и си заминах. Можете да се обзаложите, че бях изненадана, когато след няколко месеца прочетох, че се е омъжила за стария Харман, който беше на 90, макар да беше богат. Неговото семейство не прие женитбата. Стана доста голям скандал. А когато Харман загина след 2 месеца при пожар, мисля, тя каза, че пушел в леглото, хората приказваха наистина много. И тя наследи парите на Харман. Е, това вече не знам. Тя трябва да е заминала много скоро след това, защото повече не я видях. Да. Алкимна замислено. Сега сигурно разбирате, че се изненадах, когато ми показахте снимката на Бони. Сега тя е руса, но все пак съм сигурна, че е Бони. Жиро взе снимката, благодари на мисис Мартин, че му е отделила от времето си и му е помогнала много. И накрая запита къде би могъл да намери семейството на Харман. О, след пожара синът му се премести с семейството си. Продадоха бизнеса на Марстън, продадоха и къщата си, както и собствеността на стареца и отидоха да живеят в Сан-Антонио. Мисля, че сега той има 2 сервиза за коли и е собственик на състезателни коне.
Тя поклати глава. Старият Харман сигурно се е обърнал в гроба. Той не пропускаше нито една неделя в църквата и беше против комара, пиенето и въобще против всички пороци. С изключение на пушенето, каза Жиро. Тя вдигна изненадано вежди. Да, освен пушенето, съгласи се с него. Глава 25. Сан-Антонио, с население почти 1 милион и прекрасната гледка, която Аламо представлява, е приятен град, испански по душа, с сенчести площади и плавателни канали. Бо Харман живееше в покрайнините в голямо почти колкото палатимение в колониален стил, за което Жиро мислеше, че приликата стара не е просто случайна и повърхностна. Докато шофираше по широката чакълеста алея в наетия джип, той мислеше, че Бони май не е взела много от парите на стария. Жилището й беше приятно и колата, скъпа, но пък Бо живееше като крал. Спря джипа под сянката на огромен дъб, който все още си стоеше в огромната дървена щайга, в която първоначално е бил донесен, вероятно от някоя истинска плантация, където си е расъл повече от половин век. Поне Ал така предположи. Всъщност, цялото имение на Бо имаше още онзи недоизкусурен външен вид, който подсказваше, че е още ново. Още се виждаха линиите между отделните чимове трева, образуващи моравата. А боята по къщата, както се казва, още не беше изсъхнала. Широките входни стъпала бяха мраморни. Той ги изкачи и натисна звънеца. Някъде отвътре се чуваше жълтата роза на Тексас, изпълнявана на пиано. Докато чакаше под портата, над която имаше двоетажна колонада, той се обзаложи сам с себе си за външния вид на Бо Харман. Като Д.Ж. Р. Юинг. Като Линдън Джонсън. Или като Бари Голдуотър. Или пък като Джон Уейн, който си играе на един от тримата. Погледна внимателно и с нескрит интерес, когато вратата се отвори, но видя мъж с посребрена коса в бяло сако и сиви панталони на раията. Сър. Каза мъжът с подчертан британски акцент, изгледа обичайното за Жиро облекло и повдигна подозрително едната си вежда. Иконом. Жиро беше наистина впечатлен. До този ден не знаеше, че търговците на коли печелят чак толкова много пари. Ал Жиро. Търся мистър Харман, каза той. Той ме очаква. Като предпазна мярка беше телефонирал предварително на Харман от Falcon City. Не искаше да го изгонят от чието и да било мраморни стъпала, а знаеше, че магическата дума, която ще му осигури достъп вътре, беше Бони Харман. Бо беше подскочил като застрелен заек, можеше да го усети дори по телефона, поахването и последвалата дълга тишина. Не беше задал никакви въпроси, само го беше поканил в къщата си в 2 следобед. Влезте, моля, сър. Икономът го гледаше така, като че ли му се искаше гостът да има сако или шапка или поне шалче, което да поеме. Както, без съмнение, е било във вековните замъци в Англия, където е работил преди. Ал се зарадва, че си беше направил труда да си облече чиста тениска. Вътре беше като в хладилник и Ал почти можеше да усети как капчиците под по кожата му замръзват. Още 2 градуса надолу и човек можеше да окачи месо в антрето. Изчакайте тук, сър, ще предам на мистър Харман, че сте дошли. Икономът се отдалечи по коридора, чието под също беше мраморен, а Ал се огледа наоколо. Огромен кристален полилей светеше ярко над главата му, макар да беше още ранен след обед. Той изгаряше достатъчно ватове, Ал беше сигурен в това, за да освети целия Falcon City. Двойно стълбище, застлано с бежова пътека, дълга поне няколко акра, завършваше в горния си край с златни лебеди. Горе се виждаше още един такъв коридор като този долу. Няколко дебели двойни врати, високи поне 12 фута, водеха към помпозно и скъпо обзаведени стаи, декорирани в розово и бледо-жълто, или пък в прасковен и зелен цвят. А тази точно срещу антрето беше, изненадващо, цялата бяла. Всичките бяха обзаведени в стил уеди кой си и пълни с златни украшения. Той подсвирна и се опита да изчисли на каква сума може да възлиза всичко тук. Повече, отколкото може да се спечели дори с 2 салона и сервиза за коли, беше сигурен в това. Или стария Харман беше наследил фамилното богатство и го беше оставил на свой ред на сина си, или Бо се беше здобил с него чрез брака си. Обзаложи се на второто. Кой сте вие? Ал вдигна глава и срещна погледа на висока, стройна брюнетка, застанала близо до края на извиващото се стълбище. Цветът на роклята й подхождаше почти идеално на бежовия килим и той вече не се съмняваше кой се е разпоредил за декора. Вкусът на мисис Харман беше дал отпечатък както на нейния външен вид,
така и на този на къщата. Тя беше много близо до 60-те, предположи той. Беше се подложила обаче на пластична хирургия от носа до бедрата. Нямаше нито една бръчица по лицето й, нито една гънчица по роклята й, нито дори едно косъмче там, където не трябва. Безупречно. Беше толкова чиста, колкото е една операционна, студена като хладилна камера и толкова лишена от сексапил, колкото е кукла от китайски порцелан. За секунда той се замисли дали е възможно да е имало връзка между Бо Харман и Бони, но не, тя се беше омъжила за баща му. Тя засли забавно и внимателно по стълбите, защото беше обута в високи сандали с тънки каишки, напълно в тон с роклята й. «Кой сте вие?» запита отново, смръщила леко вежди от раздразнение. Май не беше свикнала да вижда мъже като него, в тениски, избелели дънки и износени ботуши, в елегантното си ентре. «Извинете ме, мадам, мисис Харман. Казвам се Жиро. Имам уговорена среща с вашия съпруг». Тя се приближи до него и той долови аромата на парфюма й. Знаеше обаче, че под внимателно поддържаната си фасада, тя е лишена напълно от женската миризма, която би могла да съблазни мъжа. Стерилна като хирургически скалпел, помисли си той. «И за какво желаете да разговаряте с съпруга ми?» Стоеше на разстояние от него, като че ли се страхуваше от зараза. И го гледаше, без да премигва, с студените си сини очи. «Хе-ме! Въпросът е личен, мадам. Става въпрос за баща му», добави той, защото видя от бързото смръщване на веждите, че не би приела първото му изречение за отговор. «Но старият Харман е мъртъв вече от 5 години», отговори остро тя. «И е много добре, че се отървахме от него». И като каза това, тя мина величествено по край Жиро, влезе в бялата стая и внимателно затвори вратата след себе си. «За да не вижда неприятната гледка, която представлявам», помисли си Жиро. Е, поне не беше затръшнала вратата, а в това проличаваше железният и самоконтрол. Тази жена беше истински айсберг. Готов беше да се обзаложи, че тя поддържа климатичната инсталация на тази близо нулева температура. От тук, моля, мистър Жиро. Икономът се беше върнал и Жиро тръгна след него, като нарочно влачеше краката си по мраморния пот. Бо Харман седеше зад грандиозното си бюро. Жиро беше сигурен, че само Наполеон може би е притежавал бюро с такива размери. Освен че беше огромно, то беше украсено с дърворезба и на места беше позлатено. И, също като Наполеон, Бо беше мъж с извънредно нисък кръст, но здрав и набит като селянин, в пълен контраст по външност с ледената си съпруга. И беше много по-млад от нея, с руса коса, червеникава кожа, бледосини, почти безцветни, очи и нос на петна, което издаваше, че посяга към бутилката бърбен по-често, отколкото би трябвало. Жиро разбра, че предположението му е вярно, Бо се беше оженил за пари. Защо иначе би я взел? Бо не стана от стола. «Седнете, Жиро», каза той студено. «И ми обяснете за какво по-точно сте дошли». Той преднамерено хвърли поглед на големия си и много скъп златен часовник, от онези, които биха били необходими само на капитаните на яхти, тръгнали да прекосяват моретата. Ал не се съмняваше, че той показва времето на 3 континента. Също така се надяваше, че Бо знае колко е часът и тук, в Тексас. Челото на Бо беше широко само 2 инча и Ал не би се обзаложил за неговите интелектуални способности. Той седна на стола, тапициран с светло-червена кожа, поставен от другата страна на бюрото. «Дошъл съм, сър, за да поговорим за съпругата на баща ви, Бони Харман». «Бивша съпруга», каза грубо Бо. «Извинете ме, сър. Всъщност, правилната дума би била вдовицата на баща ви». Жиро можеше да си играе с думите, когато поискаше. Бо изсумтя и се облегна назад. Той също седеше в стол, тапициран с светло-червена кожа, само че беше 2 пъти по-дребен от Жиро и на този стол приличаше на малко момченце, разположило се в офиса на баща си. Което всъщност Бо вероятно беше правил, помисли си Жиро, през по-голямата част от своя живот. Докато не се е оженил за госпожицата, чието име беше чанта пълна с пари. «Мисис Харман изчезна, сър, и ме наеха да я намеря. Изчезна преди 4 седмици в Калифорния, където работеше като агент по недвижима собственост». «Ха, Бони! Агент по недвижима собственост?» Тази уличница не можеше да направи нищо повече от това да претопли яденето. «Сигурен ли сте, че говорим за един и същи човек?» «О, да, сигурен съм. Е, проклет да бъда. Не мога да кажа, че съжалявам, дето е изчезнала.
Не бих съжалявал и ако тя свърши зле. Тази жена почти успя да съсипе живота ми, мистер Жиро. А и замина с доста голяма част от парите на баща ми. Била е омъжена за баща ви, нали така? Да. Завоюва града с червена коса и високи токчета. Срещнала се с татко в ресторанта Бен Бойс Стекхаус, където беше сервитьорка. Той ходеше там два пъти седмично. Тя сигурно го изиграла по някакъв начин, нали разбирате? Той беше вече стар човек, за Бога. Още преди да се усетим, вече го беше омагьосала. А старият глупак наистина я желаеше. Предполагам, накарала го е да вярва, че все още го може. Няма по-големи глупаци от старците, каза Жиро с надеждата да го подтикне да говори още. Още преди да сме чули за нея, той вече планираше сватбата. Лорета се кълнеше, че това би посрамило семейството й. Семейството на съпругата ми е много древно, добави той с гордост. Ларсън Сойл може би сте чували. Жиро наистина беше чувал, затова кимна с глава. Тя наистина го държеше здраво и не можехме да направим нищо, за да спрем стария глупак. Лорета се опита да се намеси. Опита се да настани татко в много хубав и скъп дом някъде край Остин, за който беше чувала. В семейството и веднъж имало. Малко нещастие, да го наречем. Така че тя знаеше от личен опит, че мястото е добро. Прокара длан през рядката си руса коса и погледна Жиро с безцветните си очи. Човек като вас сигурно разбира от тези неща, добави той и отново кимна с глава, за да потвърди. Но на Бони такива не и минаваха. Сигурно беше разбрала от някъде за намеренията ни, защото един ден у дома дойдоха цяла армия от лекари и психиатри, за да се срещнат с нас. Те подписаха документите, подготвени предварително, в които пишеше, че татко е компосмент извъв всяко едно отношение. Освен когато се отнасяше до нея, разбира се, добави той с горчивина. Историята е дълга, но няма смисъл да ви разказвам всичко. Накратко, татко се ожени за нея и само 4 месеца след сватбата вече лежеше в ковчега. Или по-точно, в ковчега беше поставено онова, което беше останало от него. След пожара в леглото му. Беше ли старият мистър Харман заклет пушач? Да. Само Господ знае как не го хвана рак на белите дробове. Сигурно бърбанът прогонваше болестта. Бутилка първокачествен бърбан може да прогони, по мое мнение, всяка болест. И тогава възникна въпросът с завещанието на баща ви. Ха! Бо стана от масивния стол. Отиде с наперена походка до прозореца, сложи ръце на гърба си и се загледа в пейзажа пред себе си. Във всяко едно отношение изглеждаше точно като Наполеон, заточен на остров Елба, взиращ се през морето към Франция, земята на неговите мечти. Той остави всичко, бизнеса, къщата, кадилака и всичките си пари. Вие, естествено, сте оспорвали. Можете да заложите главата си, че го направих. Адвокатите на Лорета нападнаха жената като хищни птици. Казаха й, че ще поискат по-нататъчно разследване на смъртта на татко, както и на нейното минало, ако не стигнем до споразумение. Предполагам, че с това я оплашиха. Както и да е, споразумяхме се и тя върна всичко, след като и платихме. Жиро се изкашля, преди да зададе особено деликатния въпрос. И колко точно платихте на мисис Харман, сър? Бо се извърна от прозореца. Усмихна се горчиво и каза. 200 000 долара. Отметна глава назад и се разсмя с глас. Можеш да ги вземеш, ако искаш, бейби, така и казаха адвокатите. Но повече няма да получиш. И тя ги взе, естествено. И замина от града на следващата сутрин с парите в брой. Не искаше да приеме чек. Такива като нея не признават чековете. Ал знаеше какво има предвид. И също така знаеше, че е прав. И от тогава не сте чували за нея. Не се ли е върнала, за да поиска още пари в брой? Бо поклати глава. Не. Нищо. Докато не се появихте вие с вашите въпроси. Аз дори няма да ви попитам какво мислите, че се е случило с нея. Аз просто не искам да знам. Не искам името на семейството ми да бъде отново влачено из кълта. Ал знаеше, че не може да обещае това на Бо, но му благодари за отделеното време и се сбогува с него. Вратата на бялата стая беше леко открехната, когато той последва економа по коридора. Той успя да зърне приличното на маска лице на Лорета, която го следваше с поглед. Когато входната врата се затвори здраво зад гърба му, той въздъхна дълбоко от облегчение. По негово мнение, Бо и Лорета Харман се заслужаваха един друг. Глава 26. Марла знаеше, че съзнанието е някъде далеч.
затънало в лош сън, който непрекъснато се върти в главата й. В бедната й глава, която се цепеше от болка. В този сън тя виждаше сандвича на пода в кухнята на Вики Малърт, значи беше още в страната на живите. Освен ако нямаше такива сандвичи и в рая. Замъгленото и до този момент зрение се фокусира върху мъжа с черния пуловер, който беше коленичил над Вики. Марла поклати озадачено глава. Сигурно халюцинира. По гърба й отново полазиха тръпките на страха. Тя просто не искаше да повярва на това. Лежеше напълно неподвижна. Страхуваше се дори да диша. Неочаквано през вратата влязоха двама едри и здрави полицаи с вдигнати пистолети. Само за секунди накараха Стив Малърт да легне по очи на пода, в кръвта и мръсотията, насочиха пистолети във врата му и му сложиха белезниците. Не знаеше дали сънува, но по бузите й потекоха сълзи. Защо плачеше? От облегчение? От болка? От мъка? Единият полицай, с мило лице, се надвеси над нея. Дръж се, малката, каза той. Линейката е на път. Само след минути ще си вече в болницата. Дръж се, докато стигнеш там. След това хора в бели престилки се спуснаха над Вики. Вдигнаха я. Марла уморено си помисли, че може би ангелите отнасят Вики на небето. От нея продължаваше да капе кръв. А после сънят се стопи в мрака. Когато Марла излезе от съня, лежеше в болнично легло, а Жиро държеше ръката й. На лицето му беше изписана такава нежна загриженост, че си заслужаваше почти да те убият, за да я видиш. Тя успя да се усмихне въпреки болката. Е, здравей, скъпи, изграчи тя с глас, който просто не можеше да е нейният. Сигурно така става, когато си почти удушен, помисли си. Шокът от ужасния спомен накара очите й да се разширят от страх. Тя извика тихо и стисна още по-силно ръката на Жиро. Не искаше никога вече да се разделя с него. Здравей и ти, скъпа. Той погали нежно лицето и отстрани два кичура, паднали върху очите й. Погледът му се спря на посинелия и врати на синените очи, на превръзките, покриващи раните от ножа по ръцете й. Главата й също беше пукната на няколко места. По някакво чудо Марла беше успяла да се превърти и така да избегне удара, нанесен с бутилката вино. Ако не беше, днес нямаше да лежи тук. Жиро се чувстваше по същия начин, както когато бяха застреляли брат му. Докато я гледаше, чувстваше, че самият той е способен на убийство. Дори нещо повече, искаше да убие онзи, който и беше причинил това. Нуждата да си отмъсти го изгаряше. Една от съседките чула шума и виковете, каза и той. Тя извикала ченгетата. И точно на време. Иначе Марла щеше да е мъртва, помисли си той с гърло, стегнато от мъка. Не биваше да ти позволявам да се замесваш в това. Трябваше да те спра. Тя взе ръката му в своите две длани и здраво я стисна. Нали се справих добре? Каза с дрезгав шепот. Марла Квиштович, частен детектив. Хванах Стив. На место престъплението. Алкимна, все още изгарящ отвътре. Почти я беше изгубил. Ако не беше и позволил да му помага за този случай, Вики Малърт щеше да извика него да си поговорят. Добре се справи, Марла. Издигам те до равноправен партньор. И вече никога няма да ти позволя да излезеш сама. Тя му се усмихна накриво. Очите й подсказваха, че изпитва болка. О, боже мой! Ами Вики? Прошепна. Тя. Не можеше да произнесе думите мъртва ли е. В кома е. Била е душена. После пробождана многократно. Ножът е срязал артерия, проникнал е и в белия дроб. Лекарят ми каза, че от удар в сърцето са я спасили само няколко инча. Марла задиша отново. Извадила е късмет, каза отново шепнешком. Жиро не беше толкова сигурен. С ужасните рани, които и бяха нанесени, никой не можеше да каже със сигурност как ще изглежда Вики Малърт, когато излезе от комата. Ако въобще излезеше... Въпросът за Вики сега беше, всичко или нищо. Ако загубеше, беше мъртва. Лекарствата отново унесоха Марла и той дълго още държа ръката й. Искаше да я вземе в прегръдките си, да я целува дълго, да я държи до сърцето си и да не позволява на никого повече да се приближава до нея. Щеше да убие всеки, който се осмели дори да я погледне накриво. Пое си дълбоко дъх, за да се поуспокои малко. Знаеше, че не е редно да изпитва това. Отмъщението нямаше да му донесе нищо. Марла беше жива. Тя ще оцелее. Е, може би ще й останат един-два белега, но няма да е нещо, което един добър пластичен хирург да не може да отстрани.
Нищо обаче не можеше да угаси гнева, който гореше в него, докато я гледаше. Най-после той я остави да спи спокойно и излезе в безупречно чистия болничен коридор, за да потърси кафемашина. Пъхна монетите в процепа и задържа пластмасовата чашка, докато тя се напълни с кафявата течност, пресилено наричана еспресо. Мислеше за Стив Малърт и за развоя, който нещата бяха придобили. Докато отпиваше от кафето, се питаше защо Стив беше извършил това. Дали Вики не беше открила истината за него и Лори? Дали не беше открила, че Стив е убил Лори? Загадката още не беше разрешена.